something else. He's got a little remind, just look, send us the water. Обаче, българите доброволно служат на духа на Антикриста. Имат свободна воля. И ние да се молим днес и нощеска, това дето си служи на Антикриста, няма да стане. Това може да стане, което вече да къса толкова за тази калтата не може. Каквото ще марите ядни? Може, ама и тогава има умират хората, викат, не ме занимава и не иска да се върши. За такъв човек се вземам и защото отиваш на чудо за тези хора. И вместо да се молим ние за християните, за децата на християните, за синове, за внуци, за мъже, за ние се молим за антикристи, които да нам Бог да ги докосне. Как да ги докосне? Първо трябва да им се каже на тези антикристи. Хора, вие служите на духа на антикристи, ще горите в повече. Отиваме с Димчо при директора на училището долу в Каварци, жена му болна от рак, искаш ли дойме да се молим в Господа, да просто жената и да я изцели, Господ да я помяло. Моя Господ се казва Дарвин. Вика на Дарвин, няма да се молим. Е, сега се заводим, да ходим ли да се молим? Не. Е, ми изнеба на него. Господи, слава да бъде на името Ти, за седмица, за която ще спомниме, на Твоите страдания, резултат на които ние бехме освободени от греха и на нас, грешниците, ни се предлага вечен живот в Христа Исуса, да бъдем при Твоята слава, да гледаме Твоята слава. Господи, помоги ни с пълна сериозност и страхопочитание да си спомним за тия Твои страдания, които близо 2000 години човечеството празнува, спомня си, но има и много атеисти, и много противници, които ще се присмиват, ще се подигават, ще питат къде е обещаното Ви възкресение. Когато дойде, тогава ще видят къде е. Ние те молим сега да ни помилува, защото знаем и вярваме, че на всеко място, къде са събрани двама и трима и ти си там, и още си ни обещал, че до свършека на века ще бъде с всички нас и ти си с нас и ние вярваме, че с нас и си при нас и ние те молим и да нас да ни помогнеш да стремим винаги да бъдем при тебе, с Тебе, както Ти беше в Отца и Отец в Тебе, така и ние да бъдем в Теб и Ти в нас. Нека да бъде Твоето Слово в умовете ни, в сърцата ни, където и да ходим, каквото и да правим през тия дни, да си спомняме за Твоите страдания и Твоите мъки. Ние Те молиме сега за тия хора, които са в голямо утеснение. Молиме Те за Снежка, изцели коляното и много е боли коляното. Господи, смили се за нея. Молиме Те за Валентина, стигни от леглото, освободи от тия лъжливи учения и заблуди, за да може Божия Дух да действа в нея, в тялото и душата й. Молиме Те съвършено изцеление, молим за Васил. Молиме Те за съвършено изцеление на Румяна. Милост, Господи, за Павлинка. Милост и за това момче Димитър от Добрич, освободи го, Господи, вчера си го вкарали психиатрията, ето той мисли за самоубийство, освободи го от дух на отвърляне, смили се за него, Господи, дай му да те познае и да разбере, че има шанс и за неговата душа, смили се за всеки един от нас, молиме те и за тази сестра и нейната дъщеря да ги опазиш от магиосници, от заклината ни. Молиме те тази жена, която се занимава с тия яйца и кълне и праща духове за смърт, да се смири, да се покая, да не погине душата и защото Твоето Слово казва, че магиосниците ще горят в огненото езеро, това е втора смърт, а Ти не желаеш и те да погинат.
Молиме Те да ни раководиш, да ни пазиш, да ни помагаш, да ни исцеляваш, да ни изобличаваш, да ни поправиш. Господи, както баща се грижи за синовете и дъщерите си, ние вярваме, че така Ти се грижи за нас и ние искаме да бъдем под Твоя покров, под Твоя протекция, под Твоя защита, Господи, тук на земята и във вечността да бъдем с Теб. Помилвай ни, благослови ни, Господи, бъди с нас и ръководи ни. Слава, чест и поклон на името Ти, Свята Тройца, един Бог в три лица. Милост, Господи, за Цветелина, за сестра Лили, милост за Елия и Серия, Господи, освободи от това нечестив дух. Моля Ти за другите сестри, които страдат от щитовидни жлези, възпаление и церищетвените жлези, и на Роси Ганева, и други сестри, и на Виолета, Господи, и на Емилия, и на Радостинка, и церития сестри. Молиме Те за Цонио, върни го при майка му, нея защити и дай съвършено здраве и съвършено изцерение. Господи, молиме Те да защитиш Димитър и Динка, молиме Те да защитиш дома на Твоите домовете, на Твоите чада, на Твоите дъщери, на Твоите синове от зли сили, от зли работници, от антихристи, от лъжи христи. Молиме Те, сестра Галина, и да погледнеш милостиво за дъщеря й, да защитиш и опазиш семейството на дъщеря й, да благословиш и другите й дъщеря, да благословиш Зети Тодор, да го опазиш от хитростите на лукавия. Молиме Те за сестра Васка, укрепи здравето и силите й, да вдовица остави брат Йордан. Молиме Те за брат Йордан, който идва между нас. Господи, подействай в това семейство, помогни им, дай искрено покаяние. Те разчитат на това събрание, те разчитат на Тебе. Молиме Те, Господи, смили си за тях и помилвай ги. Мило за Димитър Ярчев, смили се, Господи, и цари очите му, устата му кухина, зъбите му, Господи, помилвай ги. Слава да бъде на името Ти. Молиме Те за внукът на сестра Диди, има рак на кожата и много страда. Милост, Господи, за този човек ли е, дете ли е, Ти знаеш. Моля Ти, излей духа си над него и помогни го, помогни му, Господи, и цели го, за да се прослави името Ти. Слава да бъде на името Ти. Благодариме Ти. Молиме Те за изцелението на сърцето на сестра Росица и цари сърцето й, Господи, смили си за нея. Молиме Те за Иван Милков и чедата му. И децата му. Иван Милков и децата му. И децата му. И молитва за Петър. Смили се за тия хора. Господи, помилвай Твоя народ. Слава да бъде на името Ти. Бъди с нас и ръководини и подарени. Благодат за хваление, благодат за молитва, благодат за говорене и слушане. Слава да бъде на името Ти. Поклон на святото Ти име, Свята Тройце. Слава, чест и поклон на името Ти. Амин. Значи в Валентина. Валентина. Много кръчтало се движи. И продължава кръчтало. Брат Иван. Да. Един вълк се движи. Един? Вълк. Вълк. А когато каза да се прослави името Ти при този човек, който е болен от рак,
идват тия думи. Прославата е за вярващите. Не знам дали вярва в този човек. Ами ние не знаме това момче дали вярва. Сина, най-ги Божия. Дали вярва. Когато се мози за щито видите в тези, да. И чува така. Плюс коровара по устройство. Значи има причини, плюс коровара по упорство. Това чум това казва. Коровара по упорство. Има... Плюс тия сестри, дето имат титовидните бъзи, имат и коровообратство, и упорство, и едно от причините да не получават инцерент. Те си знаят, нали? Че тази полет е много сериозна. Физически, като физическо изражение, лекарите казват, че тази болест е изключително тежка и трудно и терима от лекарска гледна точка. Лекарите възкресение по налазане е възможно. Да. Така е, но казвам просто да знаят, че сте изисква голяма вяра и упоритост. Oh.
Горите житейския пропаднеши, поразяти кога покриват облаци. Спомне всичко, що Господ ти е дарил, и ще видиш колко благ към тебе бил. Събраните угоди на Ирод. Затова той със това и обеща да даде каквото и да поиска. И тя подучена от майка си каза: дай ми тук на блюдо главата на Йоанна Кръстителя. И натъжи се царят, но заради клетвата и са трапезниците си заповяда да я дадат. И проводи то от всякога главата на Йоанна в тъмницата и донесе главата му на блюдо,
и дадоха на девойката, а тя я занесе на майка си. А учениците, като му дойдоха, дигнаха тялото му и го погребаха и отидоха, като обадиха на Исуса. Като чу Исус заминал там на кораб в пусто място насаме и народът, като узна, тръгна подир му пешком от градове те. И като излезе Исус, видя много свят и смени се на тях и цели болните. И намъркване приближиха се до него учениците му и рекоха, тук мястото е пусто и времето вече напредва, разпусти народа, за да отидат по селата и да си купят храна. Но Исус им рече, няма нужда да отиват, дайте им вие да ядат. А те му казват, ние нямаме тук само 5 хлеба и 2 риби. Той рече, донесете ми ги тука. И след като заповяда народу да насяда на тревата, взе 5 хляба и 2 риби, погледна към небето, благослови и като разчупи, даде хлябовете на учениците, учениците на народа. И ядоха всички, се наситиха и дигнаха останали къша и 12 пълни коши. А ония, които ядоха, бяха около 5000 души, освен жени и деца. И веднага Исус накара учениците си да влязат в кораба и да минат преди Него насреща, докле Той разпусне народа. И като разпусна народа, Той се качи на планината да се помоли насаме и вечерта остана там самичък. А корабът беше вече сред морето и вълните го блъскаха, защото вятърът беше противен. И на четвърта стража през нощта отиде Исус при тях, като ходеше по морето. А учениците, като го видяха да ходи по морето, смутиха се и казваха, това е привидение и от страх извикаха. Но Исус веднага заговори с тях и рече, дерзайте, аз съм, не бойте се. Петър отговори му, рече, Господи, ако си ти, позволи ми да дойда при тебе по водата. И той рече, дойди. И като излезе от кораба, Петър тръгна по водата, за да иде при Исуса. Но като видя силния вятър, оплаши се и като взе да потъва, извика, Господи, избави ме. Исус веднага простря ръка, хвана го и му каза, маловерецо, защо се усъмни? И щом влязоха в кораба, вятърът отихна. А они, които бяха в кораба, приближиха се, поклониха му се и казаха, наистина си Син Божий. И като преплуваха, пристигнаха в земята Генисарецка. Жителите на това място, като го познаха, разпратиха по цялата оная околност и донесоха при него всички болни. И го молеха да се допре поне до полата на дрехата му и които се допряха и цариха се. Амин. Как някой казва, тук там е царявал някой. Тук там. Масови. Които се допряха до него, всички се и цариха. И всички се ги и цари. И така, евангелист Матея ни разказа тук в тази глава за убийството на Йоан Кръстител според закона. Това е голем грах, да вземеш жената на брат си и да откриеш голотата на брат си. И затова Йоан Кръстител го изобличи. Нямаш право да взимаш жената на брат си. Пред Бога е някаква тайна, специална тайна, голям грах. Но ето Ирод, макар че беше изобличен, той изобличи Ирод, не изобличи
жената на брат му, но жената на брат му го намрази и злобееше срещу и търсеше повод да го унищожи. Не знам дали знаете, преданието разказва, че те са заминали за Испания с дъщеря си. Било е през зимата и едно езеро там е. Те са пътували по някакво езеро, ледът се е пропукал и Иродиада се е спасила, но дъщерята е останала, потънала, притисната в главата от блокове лед. И така всички са гледали дъщерята на Иродиада в езерото и никой не е смел да влезе, защото е много дълбоко езерото. И така се е носила главата на тая убийца. Защото има моменти, когато може да не послушаш съвета на майка си. Ето този момент. Искам тук на блюдо главата на еди кой си. И не са ме питали някакви, брат Петре, обичаш ли ми? Викам, не знам. Не смея да ти кажа, защото можеш да ми кажеш, дай ми главата тук на брат Христо на... Да не искаме такива, такива желания от човеците или да искаме такива престъпни желания да нямаме, защото след това естествено и Иродиада, и Ирод, знаеме какво ще им се случи, когато убиват един господин пророк. И тук обръщам внимание, защото има от Добрич един пророк, който казва, че му се е явил свети Илия и му казал, че Йоан Кръстител е допуснал голема грешка, като е изопличил Ирод и така нататък. Ако тия книги ви попаднат, пращайте ги по огъня, защото това е задача на пророците, когато пророкът прати, Бог прати някой пророк някъде, каквото и да стане с него, той трябва да отиде да изпълни. Йоан Кръстител не от себе си е искал да върши тия неща и да изобличава греха. Но независимо от това, тук виждаме, че и пророците страдат и биват убивани и се изпълнява пророчеството на Господ Исус Христос, че ще бъде нагонени, а някои дори убивани, но не се страхувайте от ония, които убиват. Тялото на душата нищо не могат да сторят. Ето, те убиха тялото на Йоан Кръстител, но на душата на Йоан Кръстител нищо не са могли да сторят. И за нас пък от друга страна е да внимаваме и да не даваме обещания, които по-после може да се вържеме с тях, както цар Ирод се върза с това обещание. Искай каквото искаш, дори половината от царството. Ако не беше дал това обещание, можеш да ни каже, о, много искаш. Иди кажи на майка ти там и с нея се покайте. Но заради обещането и думата, той е цар, той е казал една дума и тази дума не може да бъде нарушена, защото е цар. А освен и заради тия, които са на трапезата заедно с него. И понякога тия управниците казват една дума, която не е правилна и е грешна и поради тая дума страда някой или страда, или страда мнозина. Може да съжаляват след това, когато се издава някаква такава заповед. Гледах един еврейн от Мосад, разказваше, че задават му въпроси. Нали, всеки, който е пролял еврейска кръв, ще трябва да бъде убит. Това е според закона и те го правят. Ще го намерят под шумка да е скрит, ще го намерят и ще го убият. Но зададоха му въпрос, ами ако има те фалшива, лъжлива информация,
че този човек не е провел еврейска кръв и го убиете и пролеете невинна кръв, тогава какво става с вас? И той отговори. Голям грех. Но ние не бързаме да го убием, докато не провериме нещата. И имаме такива случаи, когато са ни подали информация за някой човек, че е пролял еврейска кръв и ние вече сме подготвили, нали, целият екип, който трябва да го ликвидира и проверяваме един път, два пъти и узнаваме, че този човек е невинен. Отлагаме убийство. Отлагаме го. Вие знаете, че на в Мюнхен на Олимпиадата бяха убити 7 еврейски спортисти. Всички, които са организирали и са извършили убийство, до един са били изтребени. До един. Дали, които са участвали в... До един са били унищожени. Това е при... И какво правят те? Ми пазят си народа, пазят си децата, пазят си... Ние ще кажем, това е жестоко. Не е жестоко. А при нас какво е? Ами то е да си отварял, нали, един... Там ме предупредиха, като бех в Египет, че там законите са много страшни, да внимавам, нали, да не направя някаква катастрофа, особено да не отдара някой отзад, защото при тех той тук е така, до известна степен, виновен е той, който е отзад. Той, който е отзад, той е виновен. Ама не е спазал да изстане, ами да е спазал. Защото тук обикновено на... Знаете какво става на магистрали? По 30 коли, един так цена. Защо? Защото не спазва дистанция. Иска да се един до друг. И един като го удари отпред и зад пълни уния, за него се наразят всички. Но там закона е страшен, вика, фърлят те в затвора и не можем да те извадим. Един българин, който е бил сервизен техник на машините за селско-стопански, там комбайни и други, Руси ги произвеждаше, е ударил едно дете и го убил там. И е осъден, вика, на 20 години затвор и ние не можем да го... И ходихме тук при нашите управници в България и казваме, бе, дайте да удариме тук един арабин и да ги, некой арабин да го подмамим, да го излъжеме, да извърши такава катастрофа, за да може да ги размениме. Не може нищо да направим. Не може, вика, ние да го осъдим. Нашите тук съдии са им казали, дори арабина да направи катастрофа, ние не мога да съдим от 20 години. И така хората си пазят своите си, а нашите хора, викат, е да си отварял, вика, там. Очите да не го е направил, какво да направим? Тук са отговорил от София. Така ми обясниха там по право. И така трябва много да се внимава, да не би да станем или да дадем повод на хората да поискат нещо от нас и ние като ирод, след това да се вържем и да кажем, ами няма как да отложим, няма как да се откажем от това обещание. По-добре нищо да не обещаваме, така казват притчи, отколко да обещаеш нещо и после да не го изпълниш. Искай каквото искаш, не може. Не може да даваме такива обещания. Тогава, когато Исус научи за това, се отдели на отделено място, обаче народа веднага го разбра къде е и по него тръгна огромно множество народ на уединено място в планината. И тогава учениците дойдоха и казаха вече на два дена, има много народ тук, разпусни този народ да отиде да си, време, да си вземе храна по околните села. Но Исус им каза, дайте им вие да ядат. Ето, някой път и ние можем да получим такава заповед и да се чудим и да почнем сега как така да им дадем да ядат. Аз съм ги казал, сънувах сън, че съм на брега на Нил
И Господ Исус Христос идва от пустинята, става до мен и казва, прегради реката. Прегради Нил. И аз си мисля, значи трябва цял живот сигурно да работя тук, да мога да преграда Нил. Вземах един камък, хвърлих го в реката, той съм бурна там, потъна, обърнах се, взем още един камък и като се обърнах, реката преградена. Какво значи това? Направете вие нещо, направете първата стъпка, помолете се, направете го, Господ ще го доправи. Господ ще го направи. Ама за нас това е невъзможно. Ама не, за нас е невъзможно, ама за него е възможно. Така е и с нас, когато трябва, някой е болен, лекарите казват, невъзможно е. Ние сме до тук. Ето, Панчо казва, че за това заболяване, титовината слеза, лекарите са до тук. Така е, обаче ние трябва да се помолим. И Господ за него, той не е до тук. Разказвал съм и за Здравка Петрова, за това заболяване от Паркинсон, тя беше парализирана. Последен стадий. Лицето придобива маскообразен вид, тя не може и да мига, не може да дъвче, всичко е парализирано. Дъщерите едната ти отваря устата, другата изсипва такива сокове, пюрета, тя гълта и това е. И когато Бог е цари, докторката, която беше казала, че остава 3-4 дни най-много да приготвя всичко за погребение, ме извика да отида от тях и тя живееше някъде до гарата на Христо Ботев, улица там има една градинка до гарата. И аз отидох от тях и тя ми обяснява и каза, при това заболяване цялата нервна система и голяма част от мозъчните клетки са мъртви. За медицината това е невъзможно. Цялата нервна система е мъртва, клетките са мъртви. Тия клетки при Здравка са възкръснали. Какво е станало? И аз се питам. Вие вярвате ли в Бога? Да, вярвам, че има Бог. Вярвате, че Исус е Син Божий? Вярвам, че Исус е Син Божий. Имате ли Библия? Имаме. Имаме нов завет. Викам, дайте ми новия завет. Айде да прочетеме тук за Лазар. Четахме за възкресението на Лазар. И я питам, в медицинската практика, световната медицинска практика, има ли такъв случай от 4 дни в гроба? При това положение, колко процента от клетките в организма след 4 дни са мъртви? Ми вика всичките, това е, че смърдите се разлагат. Има ли световната медицинска практика да е царила такъв? Няма. Е да, ама тук чете вече има и аз го вярвам. Че Исус го е направил. Това направи и със Здравка Петрова. Между другото, тя извика дъщеря си, че занимава с източни бойни изкуства и ме разпитаме жената, правилно ли е, добре ли е. И аз си казах да отиде да учи, да се занимава с гимнастика, с художествена гимнастика, с спортна гимнастика, но тия източни учения да ги зарежат, защото те са свързани с окултизъм. Те там има призоваване на богове, които тия, които се занимават, ние имаме сестра Иона, сина и Кирил се занимават, тя вика, не, не, това по-добре там да ходи, отколко да събира с приятели да пуши или да пие, по-добре. Но аз само казвам това, което е. Вие както искате, така ми разбирате. Валеше дъжд и аз си тръгнах и тогава мъжа и ме заведе до спирката с чадъра и ми каза, брат Петре, аз работя в Държавна сигурност. Аз съм полковник в Държавна сигурност. И много те моля,
бъди по-внимателен, не се доверявай на хората. И аз вярвам, че този полковник един ден Господ ще го благослови. Защо? Защото ми се довери. А ето, пастири, не искам да ги обвинявам, но не е моя работа, прощавам им, но са ме викали дома от тях и са слагали под масата записващи устройства, за да ги дават в държавна сигурност, какво съм говорил. Е, като застана страшния съд, на този полковник от държавна сигурност ще му я ти защи, ти моя служител. А ти защо го предаде? А ти нали си пасти, защо го предаде? И виката, ема ние трябва да се покораваме на властите. Така ли се покораваме на властите, като предаваме хората? Но всеки ще си отговаря, всеки на своя си ред. Защо ви разказах този случай с сестра Здравка? Защото аз не вярвах също, че тя ще бъде изцелена. Като отидах при нея, тя е труп. Лежи един труп там и ние се молиме, но се помолихме. Господи, за тебе всичко е възможно. Смили се за нея, помилвай я. Отидахме в другата стая и казвам на дъщерите. Две дъщери имаше, Снежана и Ксения. На колко години е майка ви? 72. Е, тя си изживяла живота. Сега съм на 83 вече, ама мисля, че не съм си изживял живота. А тогава аз съм казал, че тая стига и толкова на Здравка. Тя си изживяла живота, не си изживяла живота. Защото не вярвах. Ние се молихме за прошка на греховете и имайте вяра и да си отиде от този свят. Тя ще отиде при Бога, но тя и двете казват. Не, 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 не. Какво не, не? Не искаме да се отива при Бога, искаме Господа и цари. И да бъде според вярата. Ето, те имаха вяра, аз не имах вяра. На основание на тех. Но трябваше да отида и да се помоля. Отивам, молим се и натам го прави Господ. И по-натам го прави Господ. А не аз, нас не съм инцелил. Е, той е майор Николай. Е, Паркинсон, голема работа, медицината го лекува. Викам, една, кой го излекува, бъди ми си. Ма викам, аз не съм го излекувал. Кой? Ми Бог е. Към Бога няма Бог. Къде ще видиш? Като затвориш очи, няма. И така Господ иска от нас да направим това, което е наше задължение. Отместете камъка. Дайте им да ядат. Помолете се за този човек. Ние не го изцеряваме, бе, хора. Святия Дух изцерява, Святия Дух спасява, Святия Дух действа. Ние само се молиме, ние викаме. И за тия болни сега имаме 7-8 души болни от рак. И молиме се, Господ да смили. Може ли да ги цели? И всичките 8-те може да ги цели. И да дойдат тук и да свидетелят. От нас се иска да се молим. Ама не да говорим, ама това е невъзможно. Невъзможно ли? Възможно е. И още емоция, нещо, което роднините на тия болни говорят, а не трябва да го говорят. По-важно е душите им да се спасят, а изцелението не е толкова важно. Важно е душите им да спасят, но е важно и изцелението им. Важно е, защото ще станат съучастници на това колко неща Господ им е направил и те ще свидетелстват и ще си спомнят и ще прославят името на Бога. Господ не иска да умираме млади и зелени и да казваме, ми не е важно. Важно е. Едното е важно и другото е важно. Едното е важно да оздравеем и затова роднините не бива да проповядват, че не е важно. Важно е и царението на болни. Независимо, че ние не имаме вяра, но трябва да признаме, че е важно. Донесете 5 хляба и 2 риби тука. И той започна да благослови, разчупи и започна да раздава на учениците на народа 5000, защото мъже, защото жените и децата не са ги читали за бройки, за хора на времето, нали?
А жените са винаги повече от мъжете. Ето, вие сте тук в църквата повече. Във всяка църква, всяко общество, жените сте повече. И може ли да си представите 10 000 души нахранени с 5 хляба? Примерно, заедно с децата и с жените. И тук аз се усъмних също и казвам, Господи, къде ги взема тия хлябове, как толкова много народ нахрани? И попитах един възрастен брат, ти какво мислиш по въпроса с хлябовете? Усъмних се и той казва, много хора си въобразяват, че Господ е само един немощен мъченик, разпънат на кръста и толкова. А Той е Господар на Вселената. А Той е, чрез Него всичко е сътворено. И елементите, в които се състои хлеба, въглеводороди, обясни ми от какво се състои хляба. Всичко това, тия елементи, Бог ги е сътворил. И Той само казва да бъде и ангелите събират елементите, въглеводороди и става хляб. И става хляб. А как става? Не знаем. Той го прави. Той като каже да бъде светлина и става светлина. Това е Божие Слово. Затова не подценявайте Божието Слово. Не подценявайте никога. Думите излезнали от устата на Исус, от устата на пророците, защото това е сила, там е живот. Това е животворящия Дух Святия и затова за Него всичко е възможно. Аз съм видел, очите ми са видели, Митко Шишков, той скоро ми идва на гости. Това е било преди 20 години, защото сега има дъщеря на 18 години. Разсеки по цялото тяло, по всички вътрешни органи. Предварително ни беше даден един сън. Стомах, жлъчка, генетали, черва, черен дроб, бял дроб, талак, всичко опанато от разсеки. Лимфи, бели дробове и той умираш. Обаче майка му плаче на вратата на Конгрешанската църква, жената на пастира Пенка Бозовайска, брат Петни, тук една жена плаче, моля ви се, поговорете с нея, викам, кой има бе сестра ми, сина ми умира, аз съм вдовица, един син имам, тежко болен, може ли да дойдете да се помолите, ами ще дойдеме, щом ни канат, отивам, брат Иване, Иван от Герман, да отидеме двамата, ама аз не съм във форма. Викам, аз не съм във форма, ама Бог е във форма. И когато се помолихме, той се развика, огън, огън се запали, целия гора, нещо става с мене, огън! И след това беше отишъл от църква, благодаря ти, се върна от тази страшна болест, аз вече тази се помолих, Господи, и цели го, твърди го във вярата, имах две видения, едното, че отива в църквата и второто, че е седнал на един стол и до него едно дете на 5-6 години, само че с широки такива рамене и помисли, че е момче. А той момиче, нали, и гениталите бяха засегнати, ще има дете. Ожени се, това дете е вече на 18 години, той скоро идва на гост. Помниш ли ме? И викам, помнате и някои детайли съм забравил. Нали? Забравил съм това, че съм имал видение, че детето му ще се занимава с нещо, ще бъде или музикант, или художник, или нещо такова. И тя сега в момента точно с това се занимава, с музика и рисува. Точно това викам, той го е запомнил, но аз съм го забравил. Аз се го направи. Той го направи. Но ние трябва да отидеме, когато ни поканат, иди, помоли се, по-натам. Ама некои не оздравяват. Ами, не е в мене вината. Знаете. Защото пастир Чонго обвинява там. Нали, моли се за две жени, едната оздравява, другата не оздравява. И тая, дето не оздравява, ти не ме обичаш, ти за мен не се моли усърдно, ама
Аз се молих едновременно и за двете, нито теб те обичам повече, нито другата. Но защо едната здравява? Ами вика, не знам. Той каза, не знам. Бог знае. Аз не мога да знам защо едната здравява, другата не здравява. Но предполагам, че причината не е в пастир Чо, нито е в той, който се моли, а в той, който иска и който трябва да се смири до земята, за да получи изцеление. Сега тук се даде за болните, какви бяха там щитовидни жлези, че всички тия болни щитовидни жлези на брат Христо ли са дадени на Панчо? Са опорите. Всички до една са опорите. И аз знам, че има такова упорство. Коровратно упорство. Коровратно. Коровратно упорство. Упор. Както се смарят. Емилия, пак си каза за нея и тя каза, е такава съм. Аз го мамвам дома, аз го кажа това е. А какво трябва да бъде? Жена. Не трябва да се смири, да остави мъжа на команда. Не, ама той не разбира. Нищо, че не разбира. Когато мъжът каже нещо, Бог го благослави и то става. Когато жената много разбира и го каже, то нищо не разбира. Не винаги, да е. Обикновено жените дават мъдри съвети. Обаче решението трябва да бъде от мъжа той да го каже. Ако той каже, не, това няма да го купува, няма да го. И тогава нещата се оправят. И сега няма да казвам имена, но и за друга една страна постоянно се казва упорите, упорите и то се е така. А тя се сърди, когато нали, и предам, че имало такова нещо, тя повече няма да се молите за мен, не съм упорите, не съм, не е верно. Но не знам дали не е верно и не знам дали Господ бърка, че са упорите, че сте упорити, милички, Господ ви обича, но иска да се смирите. Повече и повече до земята да се смирите. И така, Господ е Той, който твори хляба. Ние искаме този хляб да стане от зрънце, от нали, жито, от брашно, да го умесиме и така да стане хляб. За Бога това не е проблем. Той казва, аз съм хляб. Аз съм хляб. И от него излиза хлябът. 5000 души, освен жени и деца. Учениците влязоха в кораба, Исус отиде на планината да се помоли сам. И много хора искат да се молиме заедно. Аз обаче обичам да се моля сам. Искам сам да се моля. Да бъда с Господ. Да си му говорят, никой да не ме смущава. Но се моля и обществена молитва в църква. Така Исус обичаше и ходеше в планината да се помоли сам. Но всичко това стана, за да се изпълни едно друго чудо. Те заминаха, тръгнаха по морето, но излезна бурен вятър срещу тях. И го видяха да ходи по вълните отгоре по морето. Помислиха си, че е провидение. И се оплашиха и се развикаха, но той им отговори. Аз съм, не бойте се, дерзайте, аз съм. И като се увери апостол Петър, че е той, рече му, Господи, ако си ти, позволи ми да дойда при тебе. А ако не, тук възниква един въпрос. А ако не, ако мислене е провидение, позволи ми да дойде. Винаги е бърз апостол Петър. Да, аз съм, дойди. И той тръгна по... Тръгна, започна да ходи отгоре по водата, но изведнъж се оплаче и започна да потъва. Така сме и ние. Господ ни каже, направи това, ние го правим до некъде и като се оплашиме, какво става? Маловерци. Маловерци, защо се усъмнят? И тук е проблема на много християни. Вярваме, ама се съмняваме. А щом се съмняваме, казва апостол Яков, нищо няма да получи. Нищо няма. Трябва да вярваме, че Господ може да ни докосне, да ни изцели. Ама ние сме грешни. Да, така е грешно. Всички дойдем. Грешни сме и греховете ни изгоряха там, на Голгота, на жертвеник.
а жертвеник е кръста, на който беше поставен Исус. И този кръст е осветен, макар че евангелските християни не го признават този празник, кръстопоклонна. Как се кръстаме на дърво, ще се, особено адвентистите, или като се кланяте на кръста, кланяйте се и на камшика, където са били Исус. Кланяйте се и на пероните, защото с тех са страдали. Ама този кръст е жертвеника, осветен от кръвта на Исус. Всичко, до което Исус се, кръвта на Исус се докосва, се освещава. По същия начин, когато взимаме Господната трапеза, ние се освещаваме чрез кръвта и тялото на Исус. И затова проповядваме, че това е кръвта на Исус, това е тялото на Исус, това не са символи. Защото символите не освещават. Символите не могат да ни освещават. Освещава ни кръвта и тялото на Исус. На четвъртата стража на времето не е имало часове. Деветия час, петия час, шестия час, а е имало стражи. Едната стража, не знам, е била в 6 часа, другата в 12 часа, третата в... Смяната на стража. Смяната на войниците, които са на стража. Следващата смяна. И така на четвърта стража, посред нощ, да знаете, че такива стражи е имало и сега в църквата, нали, в православната църква, манастирите спазват тия стражи, имат молитви, има 6 часа, имат молитви, 12 часа, имат молитви, 3 часа, имат молитви, 6 часа и така нататък. И някои хора ги спазват също и се молят на тия стражи. И цар Давид, той също свидетелства, че нощните стражи ставал да се моли на Бога. Така и Исус в тази стража е вървял по морето. Исус веднага простря ръката си, хвана го и му каза: маловерецо, защо се усъмни, не бой се. А щом влязоха в кораба, вятърът отихна. И тогава всички, които беха в кораба, поклониха му се и казаха: наистина, наистина си Божият син. Защото друг може ли човек да ходи по водата, ако не е Божият син, ако не е Господ с него. И така стигнаха в Генесаретската, тази Генесаретска страна е от източната страна на източната страна на Йордан. Генесаретската и коя беше там? И Гадаринската страна. Те са на едно разстояние, там аз изгледах картата, Генесаретската и Гадаринската, на около 30 км една от друга. И понеже има изцелени двама беснуми от Генесаретската, има един от Гадаринската страна и хората казват: ама тук казват, че е бил един, а тук казват, са били двама. Еднак са били трима. Ай, не са трима, кой знае колко Господ е изцелил, освободил от беснове. Но тия са записани. А други колко е изцелил, не се знае колко са освободени. Хванати от бесове, още четвърта глава на Матея казва, доведаха обладани, хванати от бесове и всичките ги освободи и ги изцели. И ги изцели. И жителите на онова място, като го познаха, разпратиха по цялата оная околност и доведоха при него всички болни и го молиха да се допрат поне до полата на дрехата му, и които се допряха и цариха се. Защо? Защото вярваха, че ако се допрат до полата на дрехата му, ще оздравеят.
А Исус не го ли срещаха садокеи и фарисеи? Вярваха ли те, че ако се допрат до дрехата на Исус, ще оздравят? И не вярваха. Не вярваха. Има ли свидетелство на фарисеи и садокеи? Нали? Нали, кой питаше тук, добре не? Ама ние се молим за той е човек, той е атеист, той е комунист, той не вярва, ама Бог да го изцели. Еми, няма да стане. Той трябва да се откаже от тая заблуда, да повярва, че Исус е Син Божи. И така, колкото се допряха до дрехата му, всички се изцелиха. Защо се изцелиха? Защото от него излиза сила на изцеление. Бих ви пожелал да ви се случи като на генисаретските жители и на българските жители, на софийските жители, Исус да се яви и те да се докоснат до дрехата. И ако се докоснем до дрехата му, какво ще стане? Всички ще бъдем изцелени. И сега, когато ще се молим, докоснете се до дрехата. Представете си, че се докосвате до Исус, че Той е тук, защото така казва. Ето, аз съм с вас до свършека на века. Свършека на века не е дошъл. Значи е с нас. Значи е с нас. Където са събрани двама и трима, там съм аз посред тях. Тук сме събрани в Неговото име. И Той е тук посред нас. Но това не има да ви обърне внимание. Когато вие лъжете, че Исус е само тук, а не е на Бачо Киро, и не е на Болена Ливан, и не е в Баптистката, и не е в Католическата, тогава лъжете и естествено, че няма да получите Исус. А Той е и там. И Той е в Рим, Той е в Москва, Той е в Атина, Той е в София, Той е навсекъде. Той е навсекъде. А когато казва, не, Той е само тук при нас, Той го няма на другото място. Това не е верно. Това е лъжа и на лъжата Господ не може да отговори. Нали ние лъжаме тогава, казва само ние. А то не е вярно, само ние сме християни, другите не са. Защото те са нали, еретици. Сега брат той Георги се обади, с нощи ми се обади от Финландия. Абе, питам там по църквите, абе, вие знаете ли за Петър Велев от България, има едни предавания там. А, знаем, ама той е православен. Той е православен. Лоша работа. Ама лоша работа. Ако питате православната църква, те ще ви кажат, а, знаем, ама той е сектант, той е такъв евангелист. Нали и на мене се мига, ти си евангелист. Викам, евангелисти са само четирима, бе, мой човек. Четирима евангелисти има, които са написали четирите евангелия. Аз не съм, какъв си, християнин. И добре да е, и аз съм християнин. И добре, и що сме християни, какво значи? Трябва да се бием и да се караме. Щом си християни, значи съм и брат. Обаче, оле да ви казах, много евангелски християни казват, ние сме брати и сестри на Исус, обаче не признават майка му. Не признават майка му. Еми тогава не сте му брати и сестри. Ма не, ние признаваме от неговия отец е нашата, а неговата майка каква е? Е тя си е негова майка. Ама разсъждавайте. А тя беше ли майка на Йоан? Беше ли мое? Тя ли го беше? Не беше. Ама Исус каза, ето майката. А това се отнася и за мене. Петре, ето майката. Стояне, ето майката. Мария, ето майката. Това е, ние трябва да... Ако не я почитаме, не я уважаваме, какво става с нас? Нали казвам го това, защото бех възмутен от тая евангелизация. Беха направена евангелизация. Огромна зала, на всеки стол пишеше или Исус, или Мария. И ние отидахме 5-6 души и като прочетах това, викам, братя, аз си отивам, вие ако искате, ставайте се участници.
А аз не мога да ги деля Мария и Исус. Те са едно. Те не могат да се разделят. Аз си отивам, тази конференция няма да участвам. Ама не, тя нали, го е родила и край, защото и Дерек Принц казал, а Дерек Принц след това се покая за тия думи. Преди да си отиде, казва, аз греших, като казах, тя е едно момиче, родила го и толкова. Не е и толкова. Не е и толкова. Защото е свързана още с зачатието, още ето рабинята ми да стане това, което е Божията воля. И всичко казва, слагаше в сърцето си, което чуеше за него всяко пророчество. Не може да ги делим. Не може да ги делим. Така, не може да се делим и ние от майките си, и от бащите си. Али? Не може. Защото сме една кръв, една кост, една плът от родителите си. Не може да се отделим. Ама аз не признавам родителите. Ти не ги признаваш, ама това не значи, че не си от тях. И така, ако има сега въпроси по прочетеното слово, имате думата, даже и по непрочетеното, за да не се оскърбяват някои, защото имат въпроси. Кажи. Искам да попитам, тук е точно така, като се говори, като плуваха с кораба, Петър. Да. Когато отихна бурята и корабът се намери на брега, значи той бил по средата на езерото, в момента в който влиза Исус на тях, хоп, корабът веднага на брега. Ами, много да. Интересно. При Бога тия неща ние не мога да ги обясним, да. Брат Тодор ще ги обясни за тия. Аз доверям, да, че не знае си сам. Относителните скорости, които за нас е нещо, кой знае колко е страшно. Ами Филип беше в Азот и за един миг отиде в Самария. От Азот до Самария са 130 км. Как стана? Ангела го хвана за главата и хоп в Самария, когато пропадваше на този етаж. Етиопията. Да, в колесницата, допусни се до него. За хората това е невъзможно, но за Бога всичко е възможно. За него всичко е възможно. Ами тия човеци, които са като апостол Павел, с тяло ли, без тяло ли, духа ли, как ли, намерих се на третото небе. Как се намери? Знаете ли къде е третото небе? На какви светлини години? Оп! И е на третото. Сега стане и с грабването на църквата. Това че не е това грабане, дето го прокалат 50-те, сега Исус ще дойде и грабне и тук остават за другите, които не са 50-те и ще минат през голямата скръп, те отгоре ще ги наблюдават, нали? Приятно прекарване през голямата скръп, но кога ще дойде това грабане? Когато дойде Исус? А ти да внимават, а не ги грабне друг? А, това е опасно. Тогава е страшно. Това е страшно. Ще има грабане, но ще чуем гласа на Архангел, Търва Божия, Исус. И тия, които са в гробовете, какво ще стане? Ще възкръснат. Това е възкресението. И живите заедно с в един миг, но какво ще се преобразим? Как ще стане? Не знам. Не знам. Аз вярвам, че всичките тия хора, които възкръснаха в деня, когато Исус почина, гробовете се разпукаха, нали? И те възкръснаха, в тяло, прославено, с тела, не само с духове, защото някои си мислят, те са явили там окулти, такива, нали, явили се. Призрачни. Не е верно, те са в телата си са възкръснаха. Те са се явили, прославени тела. Какво се разпукват гробовете тогава? За какво ще точно те душите си съществуват? Те душите си съществуват. И това е възкресение на тия свети. И са се явили на мнозина. И затова ние вярваме за някои свети, че те са с прославени тела. Значи майката на Исус е с прославено тела. Аз съм абсолютно сигурен в това. Защото знам, аз съм я виждал.
това видение. Това не може. И не е такава, каквато е рисувал. Само една картина имаше един брат Крум. Крум го отровиха с... какво се казваше това, бе? Течния метал. Живак. Живак. Отровиха го с живак. Той имаше една картина в къщата си на Тея Мария. Той е образ, аз съм го виждал. Той е много красив. Такава красота е, че те възхищава само от красотата. Нали, може да видите някои детенци красиво и го се възхищават. Някои пиренци красиво. И тя е толкова красива, че само захлахнуваше от красотата. Да, но търся я да намеря и по-католически, и по-православни, и къде ли. Имаше я преди години над вратата на Света София, над вратата на канцеларията на свещеници. Отгоре я имаше същия образ. И после ходих, питах ги къде отиде, викам къде. Не знаем, никой я взема, викам отмъкне и какво стана. И се моля, Господи, моля те, открий ми я некъде в католическа ли е, каква църква, православна ли е, руска ли е, руска, китайска ли е. Моля. Дали сте влизали в Света Петка църквичката, оная малката? Долу. Да, на втория етаж обаче има там една... Балконче. На балкончето. Не съм. Има там една на... Ами да не видя, той беше изповедна. Ама дали не е тя? Не мога да видя. Но мисълта ми е, че е с прославено тяло. Това, което се говори, че гробът е празен, аз го вярвам. Е, 90% от евангелистите не е вярвам, ама за мен е вярвам. Че и тя, а и някои от светиите и пророците са с прославени тела. И те могат също да изпълняват. Но тук въпросът е дали да ги призовавам и това е грешно. Това е пък грешната. Я съм ви казал примерът за врата там, този слесар. Дълго време се е молил вътре в църквата, православната църква, да му се яви света Богородица. И казва, един ден, като се молих, вика, блесна една светлина, отвори се олтара и оттам излезна една красива жена. Но като аз коленичих ръката и обаче като коленичи виждам ръката държи цигара. И аз, Сатана, не съм те викал. Той може да се представи на света Богородица, може да се представи. Не можем ли да ги викаме, ние кои сме вечовечета, да викаме да ми се яви света Богородица. Да ми се яви Йоан Кръстител. На Ванга и се явил Йоан Кръстител. Но он е там от Добрич, как се казва, не му знам името. На него пълно се явил Свети Илия. Явил му и се и му казал, голема грешка направи, той е Йоан Кръстител, на грешка направите изобличи Ирод и той му отреза главата. Трябваше да си мълчи. Трябва да бъде друг пророк. Да бъде друг пророк. Такъв дет са нагажда. Но всичко това е станало да се изпълнат писанието. Можем ли да се молиме на светиите и на света Богородица? Можем. Обаче по-добре директно да отидем при Исус. Защо? Защото Той ни кани. Той казва, елате при мене, дойдете при мене, кани ни да отидеме при Него. Ма ние нямаме, нали, някакви католици, разговарял съм с католици, те казвам, а ви сега, едни мексиканци, викаха ми, Питър, ти имаш, вика, искаш да идеш при този жив, обаче там пази страшно. И ти отиваш при брат му, нали, отиваш при майка му, и им казваш, моля ви се, кажете на вашия брат, кажете на вашия син, това е моя проблем и моята молитва. А ти не можеш да отидеш. Кой ми каза, викам, че не можеш? И как? И аз си я викам, поканал другар жив. И каква поканал другар жив?
Е, да, от другар Жико приема, но от Исус има. И каква ти е покана? Дойдете при мене, всички отрудени обрамени. Дойдете, елате. И аз казвам. Показвам на стражата. Ето тук пише, че Исус казва да дойда при него и те ще козеруват и ще казват да повядат. Имайте вяра. Имайте вяра. Директно. Защото сега, извинявам се, нямам нищо общо с това, че са канонизирали Ростация Николай II за голем светет. И сега православни някои християни каза, молете се за Николай II, ще видите, че той ще отговори на молитва. Николай II, знаете, че е убит от комунист. Да, да, е усъвлещен. Обаче аз имах сън, преди да ми кажат да се молят на него, че той не е облечен бебедър, че той е облечен в парцаливи дрехи, червени, сини, зелени, защото той е загинал, наистина, убитен. Обаче той е същия, който е предложил да се дадат западните покрайнини на Сърбия. А това какво е правда ли го ви? И ние отихме в Босилеград, там са българи, говорим си български език. Защо тая граница ще ни тели с тия българи? То не е моя работа аз, нали, да го съдя. Господи му се. Ама съм убеден, че колко и да му се моля на Николай II, няма да ми отговори. Да, кое е специалист? Няма да ми отговори. Това е все едно да се говорим на Стефан Кълголов или някой друг български политик, да ме спаси да ми прости греховете. Няма да стане. Няма. Освен това, прошка на грехове прави само Исус. Ние може да се молиме, както нали, аз се тук, ли, да се моля на Свети Спиридон, значи не е ми право да се помоля за Свети Спиридон. Свети Спиридоне, моли Господ заради мен. Добре. Всички свети и Света Богородица, помолете Господ Исус Христос за мен. Помолете. Обаче, мога ли аз да кажа Свети Спиридоне, прости ми греховете и спаси душата. Спаси душата. Аз вярвам на това, което пише за Свети Спиридон, защото той е роден в Кипър и ми подариха една книга. Но не вярвам това, което са писали скъпите наши богослови от Атон, че той е вземал една факла и отидал да запалил на италианците погребите и погребите се взривили и така този италианския адмирал загинал, който бил католик и не приемал православие. Вие вярвате ли? Е, аз не го вярвам. Аз не го вярвам. Защо е написал? Умишлен да ме настроят против католици. Ето, ти Спиридон, не вярвам, че апостолите са вземали по една факла и са тръгнали, нали, тука да палат там погреби. Не го вярвам. Това е лъжа. Измислица е залепено на житието на Свети Спиридон. Затова ви казвам, че ние можем, защото вие казвате брат Петър Борисът за мен. Аз отивам в Баптистката църква и те казвам. Ние не можем да почитаме Света Богородица и светите, нито ще им се молим за тех, викам, добре, това си е ваш проблем, аз това ще ги почитам. И си тръгвам, брат Петре, моли се за нас. А, викам, не е да става. Аз да се моля за вас. Ма как, нема ли се моля? Па нема да се моля. Нема да се моля за вас. Защо? Еми, що? Света Богородица и свети, те не могат. Вие немате, нали, да. Не можете им имате доверие, какво доверие имате? Може ли да се молим за те? Може ли. Ама мога ли аз да спаса некои? Не мога. Мога ли да изцеля некои? Не мога. Разберете го, аз не мога да го изцеля. Хората заблуждават, брат Петър, обаждат се от Америка, моля ти се, болен съм, нали, моли се за мене, да, Господ да ви изцели. Да, моля се и Бог го изцеля, аз не го изцеля. Отидох в Америка там, да го изцели. Тая Светия прешна в Сан Франциско. Молихме се за него тук по скайпа. Молихме се. Мъжът я носеше на ръце, парализирал. И се обади след два дена.
Тичам хода, карам си колата, ще дойда в България да се видим. И дойде в Люлин, тук се видех, Петър. Аз ли ите? Аз от тук се помолих съм. Господи ти. И затова вие може да кажете, брат Илия Миланов, моли се, брат Петре, моли се. Ама брат Петре, спаси ме, ама изцери ме. Не може, нема да става. Изцери ме. Чети Петре, изцери ме. Нема да става. Разбрахте ли ви? Бог и царя, Бог спасява. Това е разликата. И затова казах оня път, че е много близка границата между спиритизъм, нали, и аз се ми поставя въпроса, дали да нема би право да се мога на Свети Спиридон. Но ако ти застанеш на молитва, коленич и кажа, Свети Спиридон, ела моля ти, при мене откри ми се Свети Спиридон. И знаете ли кой може да се откри? Не, оня цигарата. Оня цигарата, той. Той ще ми се откри. Затова има, трябва да си даде сметки какво говори. Откри ми се, кой беше, кой тук свидетелства, че е сънувал дявола, но писал дявола и забранено да си говори с теб. Но аз имам пълномен един въпрос. Как може да се заблуждаваш, че ти ще победиш Бога? Как може да си въобразяваш, че ти ще победиш Бога? И дявола му казал, искаш ли да ти кажа как ще победа Бога? Искам. Е, извикай ме утре и аз ще дойде и ще ти обясня. Извикай ме, иначе не може. Извикай ме утре, аз ще ти дойде и ще ти обясня как ще победа Бога. И викам и ти извикай, а да не съм луд да го викам, нямам си работа с него. Разбрахте ли ме какво ви говоря, защото някой път не се разбираме с най-близките и най-добрите ми роднини и приятели. Не, ти не признаваш ти. Аз признавам. Аз признавам, че светиите възкръснали са възкръснали в такива тела. Признавам, че такива в такива тела са и Мойсей, и пророците, и Илия, и другите свети, и те са възкръснали. Защото така казва писанието. Така пише. И възкръснаха, разпукаха се гробовете и се явиха на мнозина. Добре, каза брат Тодор. Ако беше само душите им, духовете им, що трябва да се разпукват гробовете? И техните гробове са били в пещери, там са се разрушили. И така, има ли въпроси? Винаги има въпроси и сега сигурно брат Христо има въпрос. Не, това път си мълча, брат Христо, защото многото говори и грехът е избежен. За кой? Че мълча то. А, добре. Ама имаш думата. Сега имаш думата, ти утре ще кажеш, не ми даде думата. Ама не е по тази глава, брат Петър. Айде и по другата глава, кажи я. Предната ли? Не. Господ говори в предните глави там, като се молите, не бъдете като езичите с много приказки и да говорите пред Бога, че като в многото приказки той ще ви послуша. Да, по-те Бог. Така, така. А в Светия Дух, който е Бог, по-нататък в едно от посланията някъде пише, че непрестанно се молете. И аз го задавам този въпрос и не мога да ти ми отговаряш, ама аз не мога да разбера. И на други се възда. И ми за така мисъл. Аз ще господя, да ти го... Так, кажи си ми за това. И си мисля така, че аз трябва да се моля с кратки молитви, но по-често. По-често? Да. Например, има един светия, който не го признават много хора. Той се казва Свет Улгърсаур. За него свидетели казва, че нямало половин един час, той един път да не се е помолил. А молитвата му не е била по-дълго от там 15-20 минути. А при него Бог е възказал мъртви. Възможно е. Сега. Аз имам така от... То работих 6 септември. Един ден аз съм ви казвал. Един ден се помолих. Господи, за всяка лоша мисъл, за всяка лоша дума искам да ме наказваш. Не да ме изобличаваш, но да ме
кой да казва. И аз ви казвам, че вечерта целият век в рай. Да. Целият век в рай. И затова на следващия път се помоля. Искам на всеки равен час да ми обръщаш внимание и да се моля да ми падеш. И на всеки равен час, като започнах 8 часа работа, в 9 часа Святия Дух ми кара погледни часовника. 9, 10, погледни са. В 11, 12. И във всичките тия начални часове казвам, Господи, пази ме да не сгреша с мисъл и с дух. Пази ме да не сгреша с... Не за себе си се моля. Е, този ден нямаше рано. Амин. И това, това само един път, като опит съм го направил. А може ли цяла нощ да се молим? Може. Може ли цяла нощ да се молим? Ама не е въз такива мантри да повтаряш едно и също като папагал. А как да се молим нощно време? Как? Има ли някой от вас да ми каже, ако се моли цяла нощ? Като клоничен да се молиш, какво става? Моли се на Бога, прославяш го, кланяш го се и след това се сещам за брат Васил и трябва да се моля за него. След това брат Светанка, след това в главата ми има сестра Дина или брат Тодо. Те идват и ти се моли за техните проблеми и можеш да се молиш 24 часа. Ама не се молиш само за брат Васил. А се моли за всичките тия хора, които Святия Дух ти ги подсеща, даже и за някои хора. Нали, ще ви излежете, затова казват, нали, че съм православен протестантите. Но ето казвам и една опитност. Не можех да спа преди миналата седмица. И си лежа и не мога да спа. Стана, помола се, прочита, пак, пак отворя съм, чити и не мога да спа. И започвам да си мисля. Мисля си, където живеех като дете, долу към Арци, на нашата улица почнах да броя децата. И аз тук имам човек от долу към Арци, мога да ви кажа. На Дочов имаха 5 деца, а Григор Велев и жена му Петка, Григор Велев е предучет на баща ми. 5 деца, Закот от Родов, 4 деца. Те са 5 деца. Те са 5 деца. И като ги преброих на нашата улица, се оказа, че са 65 деца. 62 деца и 45 възрастни. Като имате, защото не са по двама, а има някои баба или дядо, а са 3 възрастни. И сега отидам на село Ряда и питам Димитър, моя кучева, колко деца имам долу към Арци? 10. Цялото село, 500 къщи има 10 деца. Една шеста от улица. От една улица беше. И сега, ще ми осъдат, нали, евангелисти. И аз си ги спомням. Нали, почвам с братовчедите. Иван, Петър, Стоян, Милчо. И ги, нали, и ги изборават. И си петим на Георги, на Григор, всички са си премина. Те са по-малки. Само Олимпия бехме са ученици. Другите са с една година и бегат всички са, но всичко си е премина. И си спомням да затия. Никола Кацаров, 3. Закот от Родов, също сме братовчери, втори братовчери. Каралампи, Димитър, Цветан и Куров. 4. Тия. Всичко си е заминал. Те са по-Цветан е по-малко. Всички тия хора са заминали. И за тия хора, може би Стоян Мечкаров е жив, не знам дали е жив, той живее, той ми е ученик, живее в Златица, Петок, Златица. Мой братовчет, и тримата са по-малки от мен. Цветан, Петър и Лида. Отидаха, те са по-малки, по една две години. И накрая, след като мислех за всички тия хора, мои са ученици, се помолих с една такава молитва за покойници.
За, те са си заминали, защото ние не се молим евангелци, не се молим добре и край. И аз се помолим, Господи, тия мои приятели са ученици, учили сме в едно училище, играли сме, били сме се, не знам какво сме правили. Моля ти се, помени ги в Твоето небесно царство. Знаете какво става? Такава сила ме изпълни, че щегне пърк надолу да скочва от него. Такава сила ме изпълни за тия мои приятели. Учител съм казал, спомни си за тех небесно царство. И сега евангелиста, ти си сгрешил бе, защо? Откъде на къде? Какво е станало с мен? Аз съм си оправил отношенията с тия деца. Аз знам, че съм оскърбявал. Аз знам, че съм хулил. Аз знам, че са говорили, че нещо му се привижда на тоя Петър Валев, че се присамва и са говорили глупости и са ми говорили на тебе телефон, никога няма да ти вкараме, това са мои братовчери. Нали? Обаче какво става с мен? В мен на клуб любов, обич към тия покойници, умрали, заминали си. И аз съм в изправност пред Бога. И сега не мога да помисля, и да си спомням кой ме ударил, кой ми е правил, рак, кой е такова. Обичам тия покойници. Какво става в духовния свят? Аз се оправя. Аз си оправя отношенията с тия хора. И затова Чок казва, оправете отношенията и с всички човеци, били те живи или умрели. А как си оправя отношенията? Като кажа, прощавам, Господи, цели закуп ми каза. Никога не ма ти караме на теб телефон. Никога. Решение е тук на партия. Господи, прости му, защото дойде време и мога да си купиш 10 телефона. Сега, не, вас, ако иска да ви карат, но спомни си, че с него сме ходили за риба, че той, аз, е голим рибат, ловех рибите с ръце, но ги фърлях на него. Той една година по-малък от мен, той ги слагаше в турбата. Един път хванах една змия. Мислих, че е риба. Хванах и като я фърлих върху него и той като дръснал там, фърли турбата и право отиде си направо в селото. Но ми е бил скъп, нали, те са ми мои съученици. И тия хора, макар че хората и хора, те бяха такива, те бяха инаки, спомни си за теб. То и си оправя отношението с теб. А ако кажа, той, той говореше против мен, че аз съм ненормален. Ама видели какво стана с теб? Завизава. Ами оня, е това по-добро. Кое е по-добро? И си я мир, когато тия. Но трагедията, те са деца на долу камарци, за да има училище трябва 60. И от 7 села събират децата, за да направят тази за кмета, че по-миналата година са били 59, те са писали едно дете, което е още на 5 години, за да могат да готова 60, за да могат да има училище. Какво значи това? Загива България. Загива. Значи колко училища са закрити? Закриват, защото ето аз ти казвам на брат Христ, човек 29-30 номер. А зад мен са Стоян, Христо, Стефан, дали, които им знаех имената, те са зад мен. Значи по 30-40 деца имало в един клас. 7 класа по 40 правят. Сега не могат от 7 села да съберат 60 деца. 420 училища са закрити и са построени 431 джамия. Да. Какво каза Исус по въпроса? Моля. Какво каза Господ Исус Христос по този въпрос, ме ми интересува мен. Каква е за училищата, за тези си имам въпрос. Да. По темата. Тук, може би... Брат Христо, извинай, после ще отговоря. По темата. Така. След като минава разказа за Светия Йоан Кръстител и учениците, като дойдоха, дигнаха тялото му и го погребаха и отидоха, то обадиха на Исуса и тук вече
чете това. Като чу Исус, заминал там на кораб в пусто място на Саме, а народът като узна, тръгна подире му пешком от градове. Това знак ли е смъртта на Йоан Кръстител за Исус като някакъв раздел оттам нататък вече да тръгва по друг начин, друга служба или друг етап от служението на Исус Христос? Защото тук като... може човек да си помисли, Исус се оплашил и затова е избягал по другите градове. Не. Но не е така, да. Стои като, като етап от служението. Защото се пише като чу. Преди това не е. Значи... Ами в предните глави ние виждаме, че там освен 13-та говори за притчите, но преди това в 12-та и другите виждаме, че всички тия това служение и негово, нали, изцеляване на болни и така нататък, той продължаваше. Даже започва от 4-та глава на Матея, когато слезна от планината, след изкушението, и цели много болни, изгони бесове и започва служението му от тогава. От тогава. И си продължава. Нали. Някой път отива в Израел, в Йерусалим. Друг път бяга от Йерусалим. Апостолите казват, те сега юдеите искаха да те убият, а ти пак отиваш там. И той каза, нали, тук като е ден, трябва да вършим делата на светлината. Иде нощ, когато няма да може да вършим, и той отиваше, защото той си знаеше, че още не му е дошъл. Опитаха се да го хванат и да го убият, но той мина по край тек и тук пише, не беше му дошъл часа, да. Той знаеше, че не му е дошъл. Отиде в Назарет, започна да проповядва и каза, тук пред бат сега се изпълниха тези думи. И те станаха и искаха да го убият. Веднага. Той да го фърла там от хълма, но той мина по край тех сили. Защо? Защото не беше му дошъл часа. Не беше му дошъл часа. Затова за мен не е ново начало, защото той още от 4-та глава писва, че той си започна да проповядва. И какво започна? Покайте се. Първите думи бяха покайте. И какво трябва да правим ние? Също покайте. А чуваме ли ние сега по аворите, покайте се? Чуваме ли за грехове? Чуваме ли за беззаконие? Не. Не се притеснявайте, положително мислене, мислете само за хубавото. Не може да мислим само за хубавото, защото ще дойде и лошо. И ние виждаме, че масово християните, аз така го разбирам, може би греша. Страданията, изпитанията, гоненията за нас са работа, което ни разработва, за да станем добра почва. И когато това семе се хвърли в такава почва, хората приемат Словото, добро сърце, Господ ги утешава. Може да са загубили родини, близки деца, нали, любими хора, обаче Господ започва да работи. И когато семето попадне в такава душа, тя дава добър плод. И затова казват, през много скърби ще влезете на земята. Ако Исус е страдал, и вие се въоръжете същата мисъл, апостол Павел казва, и вие се въоръжете същата мисъл, че ще минете през страданието. Ако мене гоник и ваш ще ви гони, и ние не трябва да се чудим, че никога. А и затова, напротив, трябва да се радваме, ако никога. Невинни обаче. Невинни, апостол Петър казва, да не ви гонят за кражби и за... безобразие и за нещо друго. Невинни, заради Христа. Затова сме християни. Затова може, не може да ни скълъпат различни обвинения. Нали, както на Куличевите братя беха скълъпани, са краднали дървен материал там. Идете в Конгрешанската църква и вижте отгоре. Всичко е наковано с дървен материал. Отстрани всичко е наковано. И когато те го направиха, им скалъпиха едно обвинение, че те са карали този материал, са си карали от този материал дома и си направили техните къща. А те са го карали велики операции да им правят там
Но тук ли се казва тя, за да мога да се изглавява? Карва се една кофра и после го връща. И ги вкараха в затвор. Единия 6 месеца, други 8. И когато бех при на разпит там в държавна сигурност и ме караха да разпиша, и аз казвам, а защо не искам да си? Ами защото не искам не види хора да страдат. Аз съм причина не види. И ние не искам. И аз ги попитам. А къде са братята Куличеви? И той ми отговори. Ядосът. Братята Куличеви развиват тръскава религиозна пропаганда. Там и ви казвам. А, не е за дървения материал, а заради тръскавата религиозна пропаганда. Заради тръскавата, за това са там. Разбрахте ли? Тогава да. Ако пък са краднали дървен материал, то си е за техна сметка. Но аз не го вярвам, че те са краднали дървен. Нито един и нито други. За това да ни гонят, както и на мене, председател на профкомитета, вика има съобщение на партийното бюро, предложение да бъдеш уволнен дисциплинарно от завода. И аз ги питам, чакайте ме хора, защо ще го уволняваме? Аз съм бил неговата бригада, аз го познавам, какъв работник е. И ви питам сега, той дисциплиниран ли? Дисциплина, добър работ, добър, добър специалист, добър. И нали такива хора ни трябва да завод? Ама ти не знаеш какво, и той е християнин. Ама добре бе и мюсулманин да е. И мюсулманин да е, какво е това? Това е казал Райчо Каравасилев. Какво разбирам аз? Че искат да ме уволят. Не че съм престъпник, а че съм християнин. А че съм християнин. И не ме уволниха поради застъпничеството на председателя на профкомитета. Аз съм сигурен, че един ден Господ ще му каже. Благодаря ти, ти защити моя служител, ела, ела при мен. А ей, той, дето ви казах, от държавна сигурност, мъжа на, на доктор Кръстев. На доктор Кръстев. Аз съм полковник от държавна сигурност, брат Петър не се доверява ни на пастири, ни на свещеници, никой не се доверява. Не се доверявай! Какво значи той? Той си грижи за мен. Знае ги, че са и те такива. И а те са му колеги една част. Една голяма част са му колеги. Ама те са му колеги, ама не знам дали знаете вие, не искам да ги хуля, но държавна сигурност наричаха информаторите туалетни хартии. Нали така се говори. Една туалетна хартия и два от Бачо Киро и тук сега, нали, написа донос против Еди Койси. Те ги презираха тия, те презираха тия донос. Въпреки това, че им плащаха 20 лева, 40 лева, са им плащали пари за тая работа. Но това не е страшно, че са ги презирали. Страшното е, че ако не се покаят те, без да се усещат, са приели духа на Антихриста. Това е истината. Те са приели духа на Антихриста. Може да проповядат Евангелието, може да подготвят много бомбастични проповеди. Защото някои от тях знаят английски, немски, четат нали, големи евангелизатори, преписват, правят големи пропуски. Но ако са били информатори и не се покаят, не знам къде отиват. Не знам. Сега молете се и за мене, защото има няколко откровения на някои сестри, че има срещу мен обвинения, а аз също сънувах сън, че идва да ме арестуват. Аз съм на село и там дошли и казват, имаме две основания, за да ти вземе имота и да те арестуваме. Две основания. И сега една сестра е сънувала, че онзи ден ми каза, че идват два мъже и казват ти си извършил две нарушения, ще те арестуваме и ще пратиме в затвора и има две. Има два вида затвори. И сестрата питала, ама в кой затвор ще го пратя, за да мога да дойда да му да го видя, да му занеса нещо там.
Еми ще видим, ще решим проблема, кой е затвора да го, кой затвор да го прати. Какво ще се случи, като ми казват тия съдища? Ако има основание, Господ да ми каже кои са тия две неща, които аз съм нарушил. А дали съм нарушил Божието Слово или съм настъпил по мазола другарите, където те, аз си мисля най-различно, но аз съм говорил и съм писал неща, които съм ги чул. Например, мисля си, че едно от обвиненията може да бъде срещу патриарх Кирил. Не руския, а българския. Но аз съм го видял. Аз чух глас да излезна вънка на пътеката и да стоя на пътеката. И когато стоях на пътеката, над главата ми мина на зигзаг едно огнено кълво. И след това ми се каза, лягай да спиш, лягам да спя. Това продължава в сън. И се набирам на полето, ето е сега Левски Г. И това огнено кълво дойде. Това кълво имаше двама дяволи и негово светещо патриаршия. Земята се отвори, пламнаха такива облаци, чуха се красъци отдолу вътре. И той заедно с дяволите отиде в земята. Сутринта, не си спомням, март беше. Март беше, да, нали? Март месец 71. Сутринта радиото съобщи. Тази нощ негово светещо патриарх Кирил блаженно почина. Ама аз това съм го видял. Ама ти не мога да говориш против него светещо. Аз не съм против него. Ама това видях. И когато видях това нещо в съня, започнах да се задушавам и се обърнах нагоре. Татко, защо ми показваш това? И чух глас с учебна цел. Това чух, това казвам. Може това да е едно обвинението да ме обвиняват. Сега другото е, може би за това, че сега ми се обади вчера. От Финландия Георги ме пита за Йоан Павел II. България има ли вина в покушението срещу Йоан Павел II? И аз казвам. Аз имах роднина, генерал Димитър Димитров беше генерален директор на БГА Балкан и пътувах заедно с него за Камарци и го питам. Абе, верно ли ти, Айвазов, и какъв беше другия там? Който... Сергей Антонов. Сергей Василев, Тодор Айвазов и... Антонов, който се разболя. Основният беше Сергей Антонов. Сергей Антонов. И има ли нещо, верно? Той вика, абе, няма нищо. Е, той няма да ви каже, абе. Но аз се молих през нощта и казах, Господи, българите, имаме ли съучастие в покушението на папата и чух само една дума. Имате. И сега ме пита Георги, защото българите там в Финландия не искат да ги видят, защото те са католици някои там в това град и те са посегнали на папата. И вика, българите сте терористи и убийци. Ти какво мислиш? И аз го казвам и пред вас. Това, което съм чул, това казвам. Ще да ме песят. Ама ти нямаш право да говориш. Ако Господ ми каже, нема да говориш, нема да говоря. Но ако Господ каже, говори, трябва да говори. Защото журналистите срещнаха главния прокурор на Италия и казват, ами, видяхте ли, нали, че българите нямаме вина в покушението на негово светещество? Той каза, кой ви каза, че нямате вина? Аз го помня, това на летището му. Кой ви каза, че нямате вина? Ама не, нали папата каза, че... Папата прекрати делото и каза, аз прощавам на българите, моля ви се, не се занимавайте повече с тях. Ама това не значи, че нямате вина. Нали? Това не значи. И сега тук може да ме обвинат или в нещо такова, нека ме обвинят. Но не се страхувам. Не се страхувам дори да ме вкарат в затвора, те да знам дали пък Господ, там може да има един затворник да го спаси Господ и тогава да ме прибира. А, по-добре да видиш като свободен човек? Моля. Защо ще влезе в затвора? По-добре като свободен да му кажеш, защо ще влезе в затвора?
Не знам какъв е Божия план, брат Христо. Преди да кажеш в кой съмняваш, дали в властта, че ще те затворят или в православната църква, за момента каза, затворих очи и видях като анимационна фигура свещеник. Да. И след това ти каза, че се съмняваш, нали, да не би заради Кирил. Да, нали, да патриарх. И че тогава почна тази теза да развиваш, че свещениците, православните свещеници, може нещо да... Е, да, гора Бобоев имаше предаване, нали, величат го до небесата. Да, той... да не пъркам, нали. Кого величат? Моля? Кого величат? Патриарх Кирил. Той е спасил евреите, щел да легне там на... Виж сега, аз си мисля с моя просекъл. Германците, ако патриарх Кирил е легнал на... Ще го падат два германци, ще го изхвърлят там от релсите и лако си дори. Може ли той да спаси да легне на... Абсолютно не. Не може да ги спаси. Сега, не може. Да не би да става дума за Кирил Видински и да побъркат, защото Кирил Видински е един, а Кирил... Не, това е за онова време. А Кирил Пловдивски, който стана патриарх, е друг. На Кирил Пловдивски има бил паметник в Пловдив, че е спасявал евреите. На него става. Имаш се за него предава, не за Кирил Видински. А за Кирил Видински също са искали да легне там, но и са казали, че ще се съпротивляват. Но, какво се е случило? Какво е еврейна го каза? Когато го питаха, кой спаси евреите? Той казва, Бог ви спаси. Вие кои мислите, че ги? Бог ви спаси. Но, имаше, никъде в Европа нямаше такова отношение към евреите, както в България. Нали, Димитър беше, комунисти, не знам какви, земеделци, цара, той го спомня, цар Борис и други, а църквата... А как без цара ще стане това? Не може, без цара не може да. Но, изпълнява се нещо, което, нали, казва там писание. Избавяй водените на смърт и не казвай, че не можеш да им помогнеш. Защото когато ти се опиташ да им помогнеш, Бог им помага. И понеже българите са опитали да помогнат на евреите, Бог ги е запазил. Бог ги е запазил. Как ще стане пред цара? Ако цара беше подписал, край, заминават. Нали сме съработници? Имаше едно предаване плюс това, да? В което интервюираха един 100-годишен дипломат, който е бил дипломат в Италия точно по време на аферата с папата. И той каза, понеже аз имах връзки, доколкото си спомням, италиански мой познат или приятел дойде и ми каза, след известно време ще бъдете вкарани в афера, че сте застрелили папата или че сте извършили покушение. И аз не обърнах никакво внимание и вика, това е най-голямата ми дипломатическа грешка. Мислех, че ме лъжат, не обърнах внимание и това се случи. Не, вярвай на комунисти, брат. Не, аз не... Не вярвай на комунисти, дали е комунист. Дали е комунист. Какъв дипломат е бил той? 82-а година. Къде е? 82-а. Не знам. Казвам какво интервю имаш. Какво? Това казвам, което аз съм чул. Имат вина българите. Съучастници ли са? Съучастници. Това съм чул, това казвам, ако ще да ме бесат от тази работа. Сега, ама ти към българин си, ти трябва да защитаваш българите. Аз ще ги защитавам, ама затова дойдоха проклети върху България и ни намрази целият свят. Целият католически свят намрази българите поради тая причина. Акча. Нали, ама той простил, да ме прости. Акча, Акча му целува ръка и си изповяда там. Има две неща, които искам да кажа на антихристите. Според мен е така. Антихристите злоупотребяват с добрината, с прошката. Ето в случая, да. Злоупотребата е абсолютно преднамерена.
Значи, щом като е простил един вид, той е слаб и такова, ние може да лъжим на нататък, че не сме имали участие. По подобен начин се опитват и да внушават на хората да не казват истината, като казват, не съдете, вие не съдете. Чакай, никой не ти казва, а ти заслужаваш като грешник, заслужаваш да отидеш еди къде си или Господ ще направи това или онова, а просто ти се посочва греха. И това ми прави много силно впечатление в тая официалната, или не знам как да е нарека, администрация на църквата. За мен православие не е точно, термина не е съвсем точен. Някой като казва за тебе, по-скоро да каже, че си в правата вяра, мисля, че ще бъде точен. Православен, евангелист и всякакви други да ги изрежда, няма смисъл. Така че ние, нека да искаме да сме в правата вяра. Добре, искам да ме разберете. Аз не се радвам, че патриарх Кирил е отишъл в Овен. Разберете ме това, аз не се радвам. Става дума за истина. Аз му имам 6 тома има. Е написал чудесни проповеди. Но намерих в тия томове и нещо, което е поклонение на духа на Антихриста. Той е написал в Умотна статия на Църковен вестник, че другаря Ленин е най-великият пророк за всички времена на човечеството. Господи, какво значи това? Поклонени на духа на Антихриста. Прочетах също, между другото, че в Финландия той е казал там на Конгреса за мир, за да няма мир на планетата, са виновни англо-американските империалисти. Записано е в неговите книги. Англо-американските империалисти. Не съм съгласен с него, нищо че е патриарх. Виновен е греха, моя и неговия и вашия грех. За да няма мир, това е положение. Няма мир за нечестивите, а не че са ни виновни англо-американци. И сега да кажа някой, за да няма мир, са виновни руснаците, само дрън като рижи. Вчера дошли говореше някакъв корумбашен, между прочен баща му, Господ го изцели, да умираше, Господ го изцели. Той каза, нека да не говорим, тия дрънкат оръжие, уния дрънкат оръжие, с това дрънкат оръжие не се печели мир. Печели си да се разбират хората, да търсят начина да се разбират, да се уважават, да се уважават американци, китайци, руснаци, да ги уважаваме, да ги обичаме и хората. Но не може да е виновен той или он. Но това, като ги четах тия книги, стигнах до тия изводи, че този човек се е поклонил на Антихриста по този начин. И ако ние ги говорим тия работи, аз ги говоря, че за да няма мир са виновни англо-американските империи, за да няма мир е виновен Путин или Ердоган, на кого служа? На Христос ли служи? На Евангелието? Евангелието казва и пророците казват. Нечестивите са като развълновано море и свърлят само тиня и кал. Няма мир за нечестивите. Няма мир за нечестивите. За нечестивите американци няма мир. За нечестивите руснаци няма мир. За нечестивите българи няма мир. Това е истина. Няма мир. За нечестивите евреи няма мир. Да ми се сърват евреите, ама това е. За тях няма мир. Това е истина. Но и тази разлика е много важна. Не че всичките са нечестиви, а нечестивите от тях. От тях, разбира се. Кой казва, че всички руснаци са нечестиви, като има Свети Серафим, Саровски, Свети Иван Кръст. Това, какъв беше там? Шанхайски и Кронштадтски. Шанхайски и Кронштадтски. Ефрем, не Ефрем си видя от това. Имаше тук който молитвата на Света Богородица, много интересно. Димитър Ростовски, дето е писал там в житията. Мога да сета и да. Теофан затворни. И казва така, на един грешник се моля Света Богородица. И казва, Света Богородица, моля ти се, спаси мене грешник. И тя му отговаря, повярвай в Исус Христос, ще спасиш ти и целият ти дом. И
Продължавам. Той е голем разговор. Да, ама аз не мога да отида при Исус Христос. Иди, той те кани. Иди, Исус те кани. И тя отговаря с цитати от Библията. Това е съчинение, което той го е написал. Обаче е много важно за православие. И затова нашата православна църква некого чита за края и за наклонен към протестантите. А това е светец, руски светец. И той говори истина. И това е истина. Света Богородица спаси. Повярвам, Исус ще спасиш. Тя може да те спаси? Не може. Аз я обичам, почитам. Свети Петър е спасивен. Свети Павел е спасивен. Щом като има Павлови, Петрови, Аполосови, какви сте ви? Какви сте духовни ли сте? Не сте духовни. Вие сте плоски. И трябва да ви хранят сега с мляко. Некъм Задонски беше, ама кой беше Задонски? Тихон Задонски. Тихон Задонски, да. Тихон Задонски. Той също говори Тихон Задонски за гордостта. Много важно е това. Гордостта не признава никой да е равен на нея. Горделивият човек не е съгласен никой да е равен на нея. Не по-висок, а равен. Не е съгласен. Нали? Да има някой равен с него. Брат Христо, какъв беше въпросът? Забрай го, брат Христо. Забрай го. Слава на Бога. Какво казва Господ Исус Христос за всички тия неприятности? Ето следва в България, че намалява населението, че това станало, това станало, тия светски мето. А, защо става? Какво казва Господ Исус Христос по въпрос? Еми отстъпление, брат. А, това е. Е, как да се върне тогава? И сега, имате много здраво с брат Колю. Има 5 деца. Господу благодаря. Между другото той каза, когато си ми се роди третото дете, тогава разбрах какво значи да бъдеш баща. То тогава нищо не разбираш. Да, родил ми се син, па още един, но като се роди третия, разбрах какво значи да си баща. Как трябва да се грижи за тия три деца, как трябва за този мъничкия да се грижи. И той има сега петия му, е толкова на 5 месеца ли и той тръгва да ходи, ама се държи така за това и той ходи по него и го пази. Вика, ще се удариш и чупи главата. И той над него, като орел, пази. 5 деца, можеш ли долно камарци, ето Цонка ти каза, те са били 5. Сега Цонка има 1. А Соян колко има? 2. 2. Сестра 2. И тя по 2. Нали? И друга ми брат 1. Ама все по 2. А те бяха 5, аз ги помня всички. 5. Любен си отиде, нали? Млад. А, защо е така? Ама той е умирал и селените от глад. Е, може ли 5 деца да ги изгладаш, ще да умират от глад? Абе, това са лъжи. Пълни лъжи измами. Умирали от глад селените. Гладували, яли кукурузник, яли царови. Ма аз обичам качамак. Яли качамак? Ебе, аз обичам качамак. Ма те ядат и качамак, ядат и... И като запала заколът прасето, немаше човек долно камарц, който да няма прасе. Напълни качето и цяло взима паржоли, миш, маш, не знам какви. И хората излезат, па излизат на хорото, па играят, па цялото село се радва, па пеят. Тая къща се чуе песни. Там они я пеят. Други пеят. Всичко пее, народа пее. Сега да сте чули някой да пее? Не. Няма. Сега пее... Радиото и GSM-а 5. Добре. Нуждите, ето се, трябва Гинка, кажи. Аз искам да реакта свидетел чуче преди 2 дни. В 4 сутринта се събуждам с страхотна болка в крака, ама така, ужасна болка. И много виках, много се молих и в течение на времето Бог ме освободи от болката и се вижда свободно вече. Благодаря на Бога. Слава на Бога. Искам и да ви помогна, ако може за Димитър да се помолите, защото имам проблем с здравите и за цигарите.
За цигарите? Да, мога да благодаря. Димитър Ярчев, знаете случая. Молете се за изцелението на сърцето ми, сестра в Господа. Иван Милков и децата му за освобождение. И на Пешо, на Петър също за освобождение. Внукът на сестра Диди има рак на кожата и зле пострада. Молим се, Господи, покажи милост тази към него. А внука, как се казва, не знаем, но внука на сестра Диди. Деян. Как? Деян. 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 Брат Деян. Господ да се смили за него. Е, аз нали казвах дали вярват. Не се знае дали вярват. А прославата идва при вярващите за него. Господи, покажи милост към дъщеря ми Ина. Амин. Господ да смили. Това са бележките. Сега аз ще прибава и тия бележки. Една бележка, сега се обади една сестра от Добрич, сина и 22 годишен. Сега го вкарали в психиатрията, опитвал се да се самоубива. Тя призна, нали, каза и изповяда, че има дух на отпърляните, той е бил нежелан, нежелателна временност, но се е родил. И това е една от причината много хора да страдат, защото не са ги искали родителите. Или другата причина е, че са искали момче, па то се е родило момиче, или са искали момиче, па то е останало момче. И народа не разбира. И аз ви казвам това пример за от Герман. Молиме си за Сашка, Иван дъщеря му, никъде не може да намери работа. Завърши висше образование, инженерка с отличие, като започна работа, не става. Нещо не става. И аз си спомних, че когато тя се роди, нейният баща дойде дома, в една тия бобони да ме покани, викам, какво стана, момче? Е, пак момиче. Е това, е, пак момиче. Това е тук на отвърне. И като се сетих този пример, очакваме да се молим за Сашка, Господи, той е дух на отпърлене да изчезне. Сега, майко, татко, приемете я, момиче, утре тя може да се грижи за вас. Тя може да се грижи за вас. Аз съм свидетел на Мария Вирчева. Петото дете, не го исках Любка. Не я искам Любка. Не, искам да се махна. Обаче каравана, тя се роди, вика всички други. Четирима са ме доставиха, а Любка сега ме гледа. Ето не я искаш. Така че и тя сега тая майка за своя Димитър да се покаи, да го приеме. Господи, благодаря ти, че ми го даде. Благодаря ти за него. Благодаря ти за това момче. Тя Любка се спомина, нали? Оля? Любка май се спомина. А, Любка се помина, да. Ма, тя беше гледаше... болна от сърце, май. Еми сърце, защото са първи опити да я махнат. Не. Дали това е? Не. Е, верно, пето дете беше, но какво пак дошло е? Ние знаем за Димитър, писарката на Когрешанската църква, забравеня и се оплаква, че мъжа и каза да го маха. Обаче, ние пошахме да се молим. Не, имаме двама синове, сега за какво ни е трето дете. Обаче той стана така, че един му син се удави през него. И тогава и той започнал да се моли, Господи, какво да правим? И сънува, той ми казал, когато тя беше време, сънува, минува руши
Абе, татко, ти защо ми искаш да дойда на този свят? Ти защо ми искаш аз да дойда на този свят? И това момиче, после като беше на 6 години, Бог го употреби там едно пророчество, че Бог ще... Детето беше мъртво в утробата и Бог възкреси детето. Виждаме едно момиченце Ритка Ритка. Ето тия, сега, ето причината. Защо причината сега няма по едно, по две? Защото не ги искат. Те се яват, ама после аре махнат. И като го махнеш, какво правиш? И убийство. Убийство! Това е истина. И така, молиме се за този младеж, молиме се за Васил, Бог да даде живот на Васил, за Румяна, моята племеница, за Елена, Елена, за Павлинка, за Добринка, за Сами, това момченце, 15 годишно има в мозъка киста, 26 мм. Макньо от селото Рос има проблеми, Роси Ганева, Калинка от Балтик, болки в ставите и костите, брат Тодор от диабет и инсулт. Знаете го, той миналия понеделник е там седеше, брат Тодор, получил инсулт. За Валентина продължаваме да се молим за нея. Панчо пак ми дел деве, кречетал, тя продължава да си мела и да си барбори и тя всичко знае. Господ иска да се смири. Абе, смири се бе, жена бе, наведи се, смири се пред Бога, Господа ти спомеди. Не, аз знам. Тя знае. Анелия на сестра Снежана Тъщерай, Кристина на Розалия, или Кристина, Николай на Марта и как се казват тия двете момичета за цигарите, алкохола? А, Красимира и Доротея. Доротея. Доротея и Красимира. И за те? За Деодор, че е с 38 градуса. О, и много често боледува. Това не е нормално. 38 градуса. И за Деси, Десислава Георгиевна. Ай, Деси. И за Михаил. Деси, квадрат. Втория вид затворническо опит. Втория вид затвор е затворническо общежитие. Той е с по-свобода. Добре, тя ли е цигарско? Тя е само цигар, другото не. Атанаска дружба, дето ти споменавам, парализираната. За нея да се помолим така. Има надежда, вярва. Атанаска ли? Атанаска, да. Само дясната ръка може да диши. Съвсем свободно е. Диши обаче само. Молим се за Румен също от Герман. Той получи инсулт с цялата лява страна и сега се обадих вчера жена му, първо вчера му, после жена му, че Румен е много добре, вече няма никакви проблеми с говора, а ходи без бастун, без такова, но все още има нещо. Така, замета крака и в ръката, да се може за пълно очистване и да се... Но, каквото им казахме, книги, други неща, и свърлих от друге. Разберете го колко е важно това послушане, без да се пазарат. Ама чакай, ама аз, нема аз, каквото вика, намерихме книги, такива ванги, не знам кои, всичко на Бакур. И Господ веднага действа, защото вижда, че го правил. А Теодош 38 градуса.
кратък, може и за мен да се помолите. В корема имам някакви спазмологични болки, не знам. Жучка е... От време на време така се появяват. За коремни болки. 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 Добре, а Цецки, ти нещо? Аз дигнах ръка. Да се помолите и за мене. Аз се моля вкъщи, обаче сърцето от високото кръвно, от много млада съм скръвно и сърцето имам проблем. Бог, ако е... Кръвното и сърцето. А високо ли ниско кръвно? Моля? Ниско кръвно или високо? Високо. Да. Благодаря на Бога, сега ходих на... защото джипето ми предложи да хода на магнитен там ресторан, какъв беше... Некакъв такъв. И ме изпрати сега доктор Младост при невролог, той да ме изпрати невролога. Той ме разпита всичко, нали, превиждаме и каза, ти нямаш нужда за магнит, такова нещо, за такова изследване. Нали, благодаря си това на Бога, понеже ми ставаше лошо, ми става лошо преди, не знам, два месеца има ли, няма ли, повръщах много силно и едва ли нейката и пак джипето, така не бях виж добре, но няма инсулт, казвам, не си получила инсулт. Да, просто е, той го каза нещо друго е било. И да се помолим и за посата ми, аз отдавна се моля, обаче Бог да ни прости за некайството. Много години, понеже имах гъста коса много, ми отпада. А най-напред, когато ми падаше, усещах, че нещо ме хваща и ме скубе нагоре. Скубат ме нещо ме скубе. Дърпа ми коса. И мисълта ми е, че аз чаках, понеже е гъста да спре, обаче то се получават и болки и сърбежи в кожата ми и вече съвсем останаха съвсем малко коси. Сърцето и косето. Ако и, да, ако Боже да боля, аз не съм шокирана. Две самотни жени, аз сега се сещам, че всъщност им е близка така съдбата и проблемите. Стоянка Янкова, ти я знаеш от Лоза. Да. Сигурно там е свързано с грехове, някакви покаяние. Върти се около едни и същи проблеми. Продължават да я спохождат неканени гости. Да, квартиранти, такива. И тя не може да се усети, че са точно определени квартира. Еми, трябва да се усети, трябва да се говори, трябва да се да повярва. Да, може. Абе, некво пророчество, брат Христо, носехте тук. Какво стана с това пророчество? Какво пророчество? На сестра Крушка нещо. А, не, тя ми... Бог е дал Свети Дух и дава песен. Да. И тя ми е написала с Свети Дух. А, ти да я напишеш. И аз си го я напечатам. И ще я научим. Да. Добре, да. Извинявай, аз трябва, че е нещо. Печатаме го и ще я сложим отзад на пестарките и тя ще ни воли да научиме. Там и за ръпи. Ами да се изправим. Бързи. Ой, че ще. Соня. Ами тези ти даже носим всякакви ме нуди да се молите за мир в Ерусалим. За какво? За мир в Ерусалим. Да. Мир. За мир. За мир, да. Защото зараз и по телевизора палестинците тръгна и този на това. Да, казва, че ще взема сега там Ерусалим, който няма да става. Но нека замахаме Ерусалим. Добре, ще се молиме, задължени сме. Молете за мир в Ерусалим и за мир в София. Господ, за Бойка се молиме да ни вземат къщата, апартамент. И за тебе ще се молиме да те вкарат в затвора. Моля? И за тебе ще се молиме да те вкарат. А, молете се да не отида в този затвор, дето Панчо и ми каза, че имало два. Един е бил общежитие, по-лег, а другият. Да не се боим от светските затвори, а от Божия затвор. Моля? Да не се боим от светските затвори, човешките. А, да, от Божия затвор.
Риба. Господ да покаже милост към труда на ръцете. Ти си копал и други копар. Да даде вече не дъжд, не слънце, да даде подходящи природоклиматични условия, така че труда на ръцете ни да не е напразен. Да, материалното, брат Христов. Миналата година насадих много тикви. Обаче нищо не са. Две тикви. Две, едната такава, едната такава. А оня ден, къде беше това бе, в Лидъл, продава такива цигулки, една тиква е 1 лев. Заслужава ли си аз да хода там, да копам, да поливам за една тиква, един, не такива тиква, 1 лев? Ама брат, то брат Петре. Ама сестра ми казва, не се занимай, тия двам хори, сега ще садим тикви. Ама тия тикви, кой знае какви пестициди имат, а па ние там на село ще си ги... на село кой знае какво ще стане. Господ първата заповед даде на Адам да пази и обработва земята. Добре. А моите нужди Господ ги знае. Значи стъпим това. Аз нали имам перфект. Да. И казвам, че не може за да се правим нищо поради тази причина. Да, да се молим на Бога. Добре. Напоследък си мисля се за това Катя Савова и той ми даде това 88 годишни и си казва само това. Пихам дали не е на Катя Савова нещо родин. Тя имаше предета на очите. А, да, да. Катя Савова, съсредето беше много зле, не мога да го оперирам, защото нейния син. Ако го убиха, той отишна да си купил от Германия кола и тук нека да си го посрещнали по магистралата, да имат му колата, него е такъв. И тя въжава много спешко, получи инфаркт, взети си хвърли от 8 етаж са му ми, още един такъв. И започна да идва се едно мастунчево дружба, сърцето се оправи, очите се оправиха, ние не погарвахме, с Лазар, отворихме и така Библията, падна се там за Нееман и тя без очила го прочете цялата глава. Сестра Катя. Много пъти казвам. За съжаление отива в Пловдив, тя от Пловдив, става в Когрешанската църква да го свидетелства, радост на пастирата. Ляга и сяда и долу, ние знаем, тия и царения са фалшиви. Тия и царения са фалшиви. А тя беше 12 диоптера, четеше 12 диоптера. Така че вярвай, сега ще се молим за тебе, Господи, и за сестра Цонка, за брата Томаха. Томаха. Добре, молим ти. Господи, молим ти за нашия брат да докоснеш стомашната област. Аз също съм имал същите проблеми. Томаха ми вреше и гореше. Оти с един миг, измъкна всичко от там и ето сега от тогава, може би 60 години не бе заболял стомах. Моля се да го докоснеш твоята проводен ръка, с твоята дреха да го докоснеш и да изчезнат болките в коремното око. Молим те за сестра Цонка и цери и премахни пердетата, Господи. Молим те, докосни я. Ти си казал, ще полагаме ръце на болни, болните ще бъдат здрави. Това са твои думи. Ето полагам ръце върху сестра Цонка, да се разкъсат пердетата в очите и тя да вижда спокойно. И целия Боже, молим ти за Цоньо, Господи, където е, намери го, вразуми го, опомни го да се свести и да се опомни. Молим ти за малкия Теодор, Господи, смили се за него. Молим ти, Господи, за Румен, от Герман, благодарим ти за големото одобрение и жена му и дъщеря му се радват и благодарят на Бога, но те молим за съвършено и церени. Те се радват, че той може да се самообслужва, да ходи, но те молим и цери ръката му и цери крака му съвършено. Молим ти за брат Васил, благодарим ти за подобрението, но те молим да изчезне всякакво туморно образование в коремната област. Господи,
Моите племеници Румяна има на 8 места разсенки, ние те молиме да ги изгориш всичките до едно. Изгори ги, Господи, и прослави се в живота и молиме те за съвършено изцеление на сестра Елена. Молиме те за изцелението белия дроб на сестра Павлинка и изцелито мурото образование. Милост за за Добринка, Господи, тя е на хемодиализа и ние те молим да защитиш, да опазиш и да изцелиш. Изгори това образование в мозъка на това 15 годишно момче Сами. Тая киста от 26 мм да се стопи и да изцерне от мозъка му. Молим те за Макньо от Торос и цари този човек. Молим те за Роси Ганева. И цари щитовидната жлеза, но и дай спасително покаяние и поведение. Молим те за Калинка от Балчак, от Балчак, и цари краката, и цари ставите, и премахни болките. Господи, нашия брат Тодор от диабет болен, сега е получил инсулт. Смили се за него, възстанови го, Господи. Промени сърцето и поведението на Валентина да не приказва толкова много, защото многото говорене греши и проповядва лъжи. Молим те за Анелия, подари Господи добър апетит да се възстанови и да се зарадва майка й. Милост за Кристина на Розалия, Господи, изцери тази измъчена душа да не стане мир в този дом. Моля те за Емили и Кристина, духове на шизофрения в името на Исус, напуснете тие момичета, отивайте там, където Господ ви определил място. Милост за Николай и за Цецка, Господи, помилвай ги, благослови Николай, освободи го от притеснение. Освободи Красимир от цигарите, от алкохола. Помогни, тя иска да бъде освободена. Освободи Доротея от цигарите, тя иска да бъде освободена. Молим те за Атанаска, Господи, парализирана, смили се за нея. Милост, Господи, за сестра Елия и за сина и Теодор и за Антонио. Моля те за това момче, се често боледува. Господи, укрепи здравето на Теодор. Ти знаеш с колко молитви той е изпросен да се яви на този свят. Лукавия сега го преследва и ние те молиме. Бронирай го, Господи, защити го и опази. Милост за сестра Деси и Наскова в Германия. Изцери сестра Деси, укрепи здравето й. Милост за Георги в Финландия, Господи. Ето, студени са финландците, като чуят, че той е българин. Имат лошо мнение за българите. Може би ние сме неблагодарни, че финландци са участвали в освобождението на България от ислямско робство. Ние те молиме, Господи, да промениш отношенията им към Георги и той да намира благоволение пред тях. Милост за Ина. Намеси се в нейния дом. Благослови мъжа й. Промени сърцето му, промени ги един към друг. Господи, помилвай ги, милост за Деян. Има рак на кожата. Господи, цери го! Този дявол на рака да побегне от Деян и да отиде там, където Бог му определил място. Милост за Гинка и за Димитър. Господи, благодарим ти за нея, за изцелението, но освободи Димитър от цигарите. Молим ти за Снежанка, докосни се до коляното й. Много силно е боли коляното. Аз съм също чувствал такива болки, съм изживял в лявото коляно. Благодаря ти. Сега те моля и нея я докосни и цари и премахни болките в коляното. Моля те за Иван Милков, Господи, и за децата му, за Петър, благослови ги, помилвай ги, бъди с тях, милост за сестра Цветанка и цари сърцето й. Господи, молиме се за косата й, спри падането на косата, ако има някакъв ензим, ако някакъв витамин, насочи я към правилното хранене и дай съвършено изцеление. Благослови синовете и снаха и внучето, молиме ти за брат Васил,
За здраве и сили и мъдрост им давай. Молиме те за Димитър Ярчев и цари, очите му и зъбите му. Молиме те за Стоянка от Пловдив. Има демонично натоварени атаки. Господи, смили се за нея. Молиме те за мир в Израел. Господи, ето там палестинците се бунтуват. Некои ги подстрекава да вдигат, за да може да стане война и да се използват оръжието. Ние те молиме, тия палестинци, да ги укротиш. И да ги успокоиш, защото ще ядат бой, защото ще изпълнат писанията. Йерусалим ще бъде възстановен както си беше. И Израел ще бъде възстановен както си беше и никакви провокации няма да успеят. Смили се и за Бойка, Господи, опази дома и цели тялото и промисли за работа, но те молим и да защитиш имота и Господи, ти да се застъпиш за нея. И тя да бъде защитена от такива крадци и разбойници. Молим и те, благослови всички нас. Моля те и за мен, не знам какъв е този сън, че ще бъда арестуван, изпратен в затвора. Господи, освен, ако това е по Твоята воля, не се отказвам да се разхода и до затвора, но те моля, ако има план на дявола или на антихристите, да осветиш плана им и да го разрушиш. Слава да бъде на името Ти. Моля Те за всеки един от нас. Сега мини от глава на глава, от сърце на сърце, и цели сърцата ни, и цели главите ни, и цели телата ни, и цели душите ни, и цели духовете ни, и цели домовете ни. Алилуя, слава да бъде на името Ти. Молиме Ти за тая нужда, която брат Христо предложи. Дай на време дъжд, на време слънце. Господи, опази посевите, опази всичко това, което се трудат селените на полето, за да има храна за този народ. Молиме Те и за птиците, и за добитъка, и за зайците в гората, за всички животинки, защото ние вярваме, че Ти ги обичаш и нито едно връбченце не пада без Твоето знание. Затова Те молиме и за връбчетата, Господи, да провиси за храна на всички животинки. Ай, за храна на всички Твои люди. Молиме Те, пази ни да не се заплитаме в политиката, да не взимаме страна, защото лъжеме, когато говорим, че всички руснаци са лоши или всички руснаци са добри, защото там има наши братя и сестри. И навсякъде по света, и китайци, и японци, и американци, навсякъде имаш Твои чада, за които Ти се грижиш. Погрижи се, благослови брат Димчо и Красимир. Пази го от лоши приятели, пази го от лоши компании, Красимир. Господи, благослови Гергана, благослови Ваня, Димитър, целия му дом. Господи, благослови брат Иво, мили се за баща му, обилвай баща му, Господи. Молиме Те за сестра Полина, сестра Пенка, за Слави, за целия им дом, за брати на сестра Полина, за племенника, за целия дом и род. И отново Те молиме за брат Георги в Финландия. Помогни му, Господи, да се аклиматизира там, да се сприятели, изпрати му, ако нема финландци, то българи или други, за да не бъде, да не се чувства самотен, той желая да Ти служи, употреби го, където на Тебе угодно. Молиме Те, действай, Души Святи, между нас с много различната си Твоя благодат. Изобличавай ни, насърчавай ни, поправяй ни и молиме Те, изцерявай ни. Слава да бъде ни. Алилуя, слава Тебе, Господи. Сега всички заедно желаем да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим. И като се молиме да казвам. Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както
както на небето, така и на земята. Хляба наш насъщни, дай ни на днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежди в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божия, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Светия и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и се възнесе на небесата и седи отясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му ще има край и Дух Светия, Господа и Животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и пославяме наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците в една свята, вселенска и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Да изповядам първо нещо, брат Петър, че дойдох с нарушен мир, с безпокойство, грижи и тук като се замолихме, опитват се Светия Дух, който да ни даде вяра, те се въртат едни такива и такъв човек с Господ не мога да употребява, да ми прости обаче, когато се може за изцеление на всичките, е тук Библията, дето беше, ето чете, мисля, че 14 стих пише, и се смири за тях и изцели болните им. Дойде ми просто този стих. Смири, умило си, не по заслуга. И за другите няма да говоря, брат Панчо ще говори. И за тебе, когато и за мен грешни артист, чук само една дума, заплахи. Чакай, заплаха или заплахи, не мога ти кажа. Заплаха или заплахи, нещо такова. Само една дума, това е. Еми, заплахи. Ти има вина. За жените, които са с проблеми с щитовидните жлези, виждам чакъл. Не знам какво ще ви чакъл. Чета. Да, ама едър камка, не древен. Едър чакъл. За Димитър, който е близък на сестра Гинка, виждам череп. Той мали за цигари и за зъбите, но виждам череп. Не, той е друг. Ярчев е. Не е Ярчев. Еми като не е Ярчев. За зъбите, са за цигарите. На Гинка. На Гинка. Еми, трябва да ги маха, защото това е демон. За Тома, който има проблеми, болки в коремната област, виждам един малък самолет лети в небето. Приема се молитвата. Това за мен? Да, че ви тебе, Тома. За тебе, да. Малък самолет лети в небето. За брат Тодор, който е с инсулт и с диабет,
Подпрял се на голям дървен кръст, бял дървен кръст от бяло дърво и се е подпрял. Кръстът е забит в земята и той се е подпрял на мен. Вярва, надява се на Бога ясно. За Теодор, че е болен с висока температура, значи виждам една детска играчка, средно голяма количка от Формула 1. Е така, просто има по-добър физик. Има такава количка. Формула 1. Спортна, да. Спортна кола. Е, за какво означава? Спортна кола, Формула 1. Абе, ви сега, ако има такава количка, изхвърли. На Стефан Цачев, детето му болят краката. И Кодико тегна се мога и викам, има ли слонче? Той има едно слонче. Тя да е слонче, това е едно. Разреднахме слонче, вътре марсоти. Кой подари това слонче за детето? Еми, стригна. А брат му жена. Не знаме. Дали тя го е правила, не знаем дали тия деца са го произвели слончето, дали ги правят, дали, нали, куклите, кой ги знае какво пълно трябва да ги култисти. Какъв цвят беше слончето? Количка от Формула 1. Какъв цвят? Кола, без... лека кола, то спорт. Спорт, лека кола, нова играчка. Играчка е, не, средно голяма, не е най-малка. Ако има, ако няма. Така, за Цветанка виждам един часовник с дълго махало. Те са едни такива, които ги опират до стената и бавно... А колко часа беше? Не, не видях коя циферблата, само часовника. Има време за изцерение. Бог ти отдела време за изцерение. Вярвай. За мир в Израел виждам един танк стои на пост. Израел е пронирал. Така, да Бойка, да действа, да не чака, защото тя чака, ама какво чака, не знам. За тебе, значи виждам те зад стелена ограда, не се плаши, защото не си със затворнически дрехи и освен това си зад тебе има сграда боядисана с, хайде речи, бяла боя, сивкава сграда, но телената ограда е съвсем проста елементарна. Предварителния ар. Не, не. Въдворна затвор. Не, не се казва затвор. Да отидем в затвора за проповед. В Бойчиновци, мисля, в Бойчиновци имаше затворнически общежития, ама... В Бойчиновци аз съм ходил при затвори. Те са малолетни, бяха малолетни престъпници. И там един от тия престъпници ме е и заработи малко от кратко ти нека работи. Не, не, да. А какво да ги правиш? Те се упражняват се. Те се упражняват. А там едни други се съберат и такива и те се усъвършенстват. Не се говори за затвор, пак ти казвам. Щеше да ми се кажеш. Ето ти казва Патрико, да отидем в затворите, да посетиме затворниците. А, да, може. Ето, не знам дали видяхте. Като свободи хора. Велики четвъртък, миналия четвъртък, папата ми е краката на затворниците. Да. Краката. И последно за Георги от Финландия, от Бога или не, не му е мястото там. Еми, като не му харесва и е студено, да се върне в България. Оплаква се. Кажи. Може ли да ви кажа? Ами, преди известно време ми се даде за апостолите. Нали, бяха ги заловили и ги изкарали в затвори, ковали на вериги, и Господ ми каза, хванаха ги и ги коваха в вериги, но не могат да хванат и да оковат Бога, който ги освобождава. Слава на Бога! Да. На Господа се надявам. Каквото и да се случи, и ви сега, мен са ме заплашвали човеците, нали са ми казали, майор Николов, 7 години затвор, съм ти приготвил, 3 години.
англо-американски шпиони, една година проповядваш омраза, това беше религиозна омраза, една година нямаш право да интересуваш, дори да си завършил медицинско образование и не знам още колко години бяха. И отива в затвора. И тогава аз им отговорих. Там, в затвора, и осигуря квартира, облекло, храна, отоплени, осветлени и така нататък. И ми среща един капитан от контрол, знаех, радил в Ладос и вика: абе, Петре, ти с какво, вика, с какво се отопляваш? А вика: аз се отоплявам това, с което ти се отопляваш, нали? Имаш ли пара? Абе, я ми изключил съм, викам, ама една кухнята съм го оставил. А те са коментирали и са мислили, че нема отопление и сега там ще ми осигурят в затвора отопление. Ама нема страшно, бе, какво толкова? Какво толкова? И там хора отиват, убият човек, излежат си затвора, излизат, живеят. И аз това им казвам, аз не съм убил човек. Ще го осъдите. Ще ги минат тези години, ще ги издържа и ще си излезе. Ако Господ каже, ще ги издържа. Така че тая заплаха тогава не можа да мине. Смениха темата и поискаха заплаха. Отиваш в Англия, учиш богословие, връщаш се и ставаш митрополит. Митрополит иска да бъде. И ми трябва. И хората ще ми викат. Как ги викат? Митрополит. Ваше преосвещение. Да, да, да. Чакай. Ваше преосвещение. И аз ще кажа. Високо преосвещение. Високо преосвещение. Високо преосвещение. Много високо преосвещение. И става. Добре, друг ще казвам. Ела. Поближе. За Анелия. Ай, бай, дома ми се най-вече е Кристина. Да. Значи, такива много страшни, като дедно спотинаме, на Кристина беше по-крайна, не такива шоги, стъпи с много ли? Да, процеди ти направо. Абе, демон е това. Да, и на две демона. Демон е демон, и стигарите са демон. И на Кристина беше обаче по-страшно. И това е. Кажи, кой ми ти имаш? Може и да предложа, не, е видение. Понеже не успях за една Сашка, какво да направя дреха да донеса? Какво за една? Сашка, която има друга думорна тила, и за Илина, която е глън крака, колене. Ма ви сега, тия хора ни ги знаем, ни ги познаем, аз пак ти говоря, ти пак носиш за тия жени, тая има това. Ако отидеш в раковата болница, е пълно с хора. Иска ли тази жена да се боли? Питали? Не си. Тя не знае. А тя не знае. Не може да предлагаш. В раковата болница има приятна души болници. Ще ги изцерили го. На мен са ми казвали един път. Ако ти имаш тази болница, отиваш ми към болницата, моли се и всички излизат вън. Така ли е? Чека ли е? Така ли е? Всички ще излезат. Исус какво каза? Ако не вярва, какво ще става? Загива, ще бъде осъден, който не вярва. Нема да стане. Аз съм ходил по болници. Искаш ли да се молим за тебе? Не. Толкова? Е, какво да правя? Лежи болен от рак. Аз да питам. Искаш ли да се молим? Не. Други, до тебе искаш ли да се моля? За мен има кой да се моли. За мен други се моли. Всеки, какво да правя? Забинавам. И, накрая, до тебе искаш ли да се моля? Иска. Господи, благослови това човек и цери го, това е болен от рак на стомаха. Моля ти и цери. И святи друг ти казва. Няма да го иска. Той се видел на жена си. И аз му казвам, брат ми, ти си изневерил на жена си, той вика, не е верно. И викам, довиждам, става мати си излиза. С брат Христов бе, и другия бе, за Петров. И като съм излезнал аз, той е пошал да пищи. О, пошал да викам.
дошли веднага тия лекарите, почнали там да убият инжекции, нещо не знам какво, и той е извикнал, брат ми. Ела, отива той вярвал и заверил съм на жена ми, не един път и не два път. И кризата престава. Идват лекарите, говорят, че кризата престава. А, овладяхме положението. Те овладяхме. Обаче този човек почина. И брат Христос ми. Добре, той си призна. Защо не го е церебът? Защото излъга Святия Дух. Святия Дух казва, че той е намирал на жена и той вика, че не е верно. Имайте предвид, че когато Святия Дух казва, вие кажете не е верно, шамара ви е сигурен. Защото правите Святия Дух лъжет. Какво ще ще да стане? Аз ни го знам, ни го познавам. Вярва, ще и да се помоли, Бог ще ще го изцели. Кому се интересува дали един път изцелил, дали 100 пъти. Но, казва, признавай Бог ви изцеля. Оттам идва проблема на хората. Крият греха. Ема няма да стане, разберете ли. Криете ли греха, няма да стане. Докато не го изповядат. Ама нали Бог е милостив? Да, милостив. Обаче апостол Йоан казва, ако некой извършил смъртен грех, не казвам за него да си Бог. Не казвам. А сега Бойки ги предлага на всеки събрание. А дали тия хора са извършили смъртни грехове, тя не знае. Няма да бъде. Това го казва апостол Йоан. Любими ученик на Исус. Апостола на любовта. Няма да стане. Вие си се молете, само си губиме времето, да се изправим да завършим. Прекалихме днеска, но нали не съжаляват? Или не съжаляват? Как сте вие? Любви и слава на Бога. Слава да бъде на името ти, Господи! В своето присъствие ни е приятно. И така, молим и те всички ние, които сме тука, когато си отидем от Твоя свят, да бъдем в Твоето присъствие. Амин. И да не се разделям. Амин. Там няма да има нощ, няма да има часове, а винаги с Тебе да бъдем и Господи. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С нашите домове. Амин. С нашите родове. Амин. С нашия народ. Амин. С нашите църкви. Амин. И с църквата на Господ Исус Христос в България. Амин. И в целия свят. Амин. Сега и до века. Амин. Амин. До нови срещи. Сега, в четвъртък, тук ще има православно богослужение.